Добро утро, денят започва. Успешен да е той. Пожелавам ви го аз, Христина Христова, както и целият ни екип. Васил Детелинов, редактор на предаването днес. А в студиото съм с Павлета Терзийска, Юлия Наева и Иво Бързаков. Какво сме ви приготвили в днешното предаване, ще ви кажем след малко. Първо обаче, нека да видим и с какви новини се събуждаме, Юлия. Здравейте от мен. Събуждаме се, както винаги, с актуалната информация по света и у нас и конкретно с данните за коронавирус, защото знам, че много от нашите зрители очакват, разбира се. Висок е процентът на заразените в вторник. 39,5% са новите случаи на коронавирус в страната. По-късно днес очакваме здравния министър Костадин Ангелов да провери на място начина на работа на първия в страната изнесен специализиран кабинет за поставяне на ваксините срещу COVID-19. Ще погледнем и към Нидерландия. Затягат се за втори път много строго мерките срещу пандемията там на фона на протестите. Беше обявено, че се затварят училищата, остава да работят само хранителни магазини. Това ще обясним подробно след малко в първата емисия с Галя Караиванова. Тези теми ще продължим и като линия в предаването, що се отнася до ваксините, разпространението на COVID-19 и доколко ефикасни са мерките, които и в момента действат в нашата страна. А какво ще коментираме в спорта? Отново ще си говорим за Кубрат Пулев, който се завърна в България. Беше посрещнат с гайди на летището. Доста фенове имаше, които се снимаха с него. Той обясни, че е направил така лек анализ на случилото се в двубоя с Кубрат, с Антони Джошуа, но имаше и такива коментари в социалните мрежи, къде ще дават Пулев срещу Кобрата и така нататък. Но, общо взето, ще разберете какво още каза Кубрат Пулев малко по-късно в спортната емисия. А какво ще бъде времето днес, Павлета? Здравей! Добро утро! Вече започна влъчността да се разкъсва и днес по-голямата част от страната ще намалее, така че ще имаме и определено слънчеви моменти днес, с изключение на югоизточните райони, където ще остане по-облачно и отново са възможни и слаби превалявания от дъжд. Подробностите веднага след новините. Ще погледнем и към психичното ни здраве и към две изследвания за това как българите оценяват 2020 година. По-скоро нещастни или по-скоро щастливи сме и какви са очакванията ни за новата 2021 година. Проучването са екипа ли е? И екипа най-вероятно участва. Представител на извадка, но след това ще коментираме и това. Важен анализ, що се отнася наистина и до това как здравето ни се отрази на психиката и настройката ни за живот. Така че останете с нас. Така започва деня днес. Вторник сутрин в денят започва. Ще се променят ли данните за разпространението на коронавируса, след като и антигенните тестове ще са част от статистиката? Каква беше 2020 за българите? Анализ на отиващата си година с психолога Ани Владимирова и психотерапевта доцент Румен Бостанджиев. Защо ООН призова света да обяви извънредно климатично положение? Ще потвърди ли изборната колегия резултата на Джо Байден за президент на Съединените щати? Днес ще започнем обзора на темите по света и у нас с едно престъпление, което следим и което все още не е разкрито. Все още няма задържани за най-голямата кражба на ток в системата на ЧЕС. Технически експертизи ще установяват от кога е действала фермата за криптовалута в Стопански двор в село Хираково. Специално за БНТ от фирмата собственик на имота разкриха, че той е бил отдаден под наем едва от няколко месеца. Фермата за криптовалута е разкрита от аналитичен екип на ЧЕС. При проверка в района на Софийското село, уредите отчели рекордно потребление на ток 1,7 мегавата. Казано на български, на час потреблението на този обект, който е зад нас, е било колкото 4-5 домакинства плащат месечно. Към настоящия момент ЧЕС се плаща сметката. От фирмата собственик на имота заявиха за по света и у нас, че той е даден под наем напълно законно с договор, а партидата за електричество е на фирмата наемател. Сделката е сключена чрез посредничеството на известна компания за имоти. Изобщо не ги познаваме. Дойде една фирма до нас, каза ни, че ще развиват друга дейност и просто ние си го дадохме под наем по напълно законен начин. В полицията съм предала всичките доказателства, договор за наем, прехвърлената партида и нямаме абсолютно нищо общо с случая. Наемодателите са ползвали помещенията от няколко месеца и са плащали редовно наема.
казаха някаква добавка, че си правят за горива, което абсолютно нищо нередно, незаконно. Аз съм ги виждала веднъж, не съм в България изобщо, при предаване на имота. Оказва се, че халетата в бившето ТКЗС са били закачени директно към електрически стълб в двора. Хора около фермата за криптовалута нямало, разказват местните. Вероятно нещата са в потайна доба. Нищо специално не сме виждали, макар че аз имам в съседство там имоти. Някои работят интензивно, но някой като тази, нали, част не е работила, защото собственик беше някакъв арабин с парфюмери, се занимаваше момчето, но в последствие изчезна. Обиските са направени в събота вечер, след като сигналът за кражбата на ток е подаден в МВР. Екипите на полицията и ЧЕЗ не намират хора в халето. Мястото се охранява от няколко кучета. В района са поставени и камери за видеонаблюдение. В помещенията са изнети адски много техника. Първо имаме техника, свързана с преноса на електричеството и преобразуването му в такова, каквото може да бъде заползвано. Имаме множество техника, свързана с придобиването на и копаенето на криптовалута, така наречените копачки. Открити са малко над 500 устройства за копаене на криптовалута. От прокуратурата заявиха, че до момента няма задържани. В момента се проверява и това дали има връзка между собствениците и наемателите на имота. Тъй като е напълно възможно това да се касае за евентуално фиктивно преотдаване под наем, за да може да се затрудни действието на разследването. Този етап нямаме основание да преценим дали действително се касае за организирана престъпна група или не. Кръците стават все по-изобретателни, ако мога да кажа така, все по-нахочиви. Подобен случай беше тази година, август месец, на територията на област Кюстендил, обувния завод. Криптовалутата е дигитална валута, която е обезпечена с криптография, което прави почти невъзможно фалшифицирането й. Добивът на подобен тип валута изисква мощни компютри. Цените на дигиталните валути са високи, а една от най-популярните е биткоин. Антигенните тестове ще бъдат приравнявани с PCR и също ще се отчитат в регистрите. Това обяви здравния министър Костадин Ангелов. Той каза още, че са осигурени 1 200 000 антигенни теста. От думите на Ангелов стана ясно още, че е рано да се говори за разслабване на мерките. От думите на здравния министър стана ясно, че е рано да се говори за разхлабване на мерките след 21 декември, а тази седмица ще бъде решаваща. След 21 декември се очаква да бъдат приравнени и антигенните тестове на PCR тестовете. Статистиката обаче няма да може да се променя с задна дата, категоричен беше здравният министър. Такава ще може да се води само след промяна в заповедта с характеристиките. При наличие на клинична картина и позитивен антигенен тест, хората вече ще влизат в статистиката като заразени с коронавирус. Днес стана ясно още, че има достатъчно лични предпазни средства за всички медици. Вижте още. Хората с наличие на клинична картина и позитивен антигенен тест вече също ще влизат в статистиката. Пациентите, които имат положителен антигенен тест и клинична картина, ще попадат в хипотезата на позитивен пациент с COVID доказан. Съответно, той трябва да бъде в изолация 14 дни и съответно неговите контактни от първи ред да бъдат в карантина, която е 10 дневна, както е с PCR тестове. 1 200 000 антигенни тестове ще тръгнат към резитата в страната до края на тази седмица, а след това ще бъдат разпределени към лечебните заведения. Въпреки че PCR тестовете са по-точният начин за доказване на наличие на вируса, все повече антигенни тестове се оказват достоверни над 90%. Знаете, бързите тестове дават резултат за минути, позволяват да се изследват много повече хора и по-бързо да се събере информация за епидемиологичната обстановка у нас. Бързите антигенни тестове ще бъдат и по-изгодни финансово за хората. Интерес към антигенните тестове от страна на пациентите несъмнено има, категоричен управителят на Пловдивската болница Света Каридат Христо Христев. Той определя решението като много правилно. Определено ще се улесни работата, защото антигените са изключително бързи и вече доказано надежни тестове. Ще има повече хора, които ще желаят да се тестват и ще предпочитат определено антигенния пред PCR, защото е доста по-евтин от PCR теста. Тази болница до сега на ден средно около 25 души си правят антигенни тестове. Очакват обаче интересът да се засилва все повече. Хората искат да знаят бързо и веднага дали са болни, особено с тази истерия, която е около COVID, дали са болни или не. Колкото до мерките у нас, Ангелов е категоричен, че те трябва да останат такива, каквито са към момента.
Нощните заведения трябва да продължат да бъдат затворени. По отношение на училищата и по отношение на детските градини, на 21-ви е, според мен, рано да бъдат отворени, тъй като предстоят коледни празници, новогодишни празници, те могат да бъдат отворени след нова година. Предстои да бъде взето решение за ресторантите и за големите търговски обекти. Аз настоявам всичко да бъде максимално сигурно за българските граждани, защото ако продължаваме да плащаме цената от 150 загубили живота си българи, това не е добре. Министър Ангелов изрази надежда да е първият, който ще се вакцинира. Ангелов заяви, че заболеваемостта у нас е паднала под 600 на 100 хиляди, а това по думите му е глътка надежда. Заместник директора на Националния център по заразни и паразитни болести, професор Ива Христова, ще бъде наш гост в минутите след 7 за подробности за всичко, което чухте и преди малко. Така че задавайте вашите въпроси на нашата Facebook страница. 33% от работещите на първа линия лекари, медицински сестри, фармацевти и стоматолози в страната са заявили желание да се вакцинират. Това съобщи доктор Георги Паздеров, директор на РЗИ Бургас. Това като брой са 37 000 души. Министър на здравеопазването, професор Костадин Ангелов, се срещна вчера с шестимата директори на РЗИ-та, отговорни по региони за изпълнение на националния план за вакцинация. Желание да се имунизират срещу коронавирус се заявили около 37 000 лекари, заболекари, фармацевти и професионалисти по здравни грижи. 33% много или малко са според вас? Ами, мен се струва, че са достатъчно и са много, предвид на това, че ще бъдат повече. Паздеров не уточни каква част от желащите да се имунизират са лекари. Не стана ясно и колко от заболекарите и здравните специалисти искат да се вакцинират. Анкета на фармацевтичния съюз показва, желащите да си поставят ваксина са 10%. Нашите колеги бяха така, често се срещат с болни, голяма част от тях вероятно са го изкарали. Елена Бобева е сред фармацевтите преболедували COVID-19, въпреки че е с автоимунно заболяване, не е имало усложнения. В никакъв случай не съм противник на вакцинациите, просто не знам дали спрямо мене и моето заболяване е редно да се вакцинирам и трябва да го изкоментирам с лекуващия си лекар. В една от аптечните вериги от около 60 фармацевти желание да се вакцинират са заявили само двама. Това са хора, които се занимават с лекарства, изчакват за да се получи по-така задълбочена информация за ваксината. Вероятно числата ще станат повече след нова година, когато ще излезе официалното решение за одобряване на ваксината. Становище на Европейската агенция по лекарствата за ваксината на Pfizer и BioNTech се очаква на 29 декември. След това националните агенции ще имат 2 дни, в които да одобрят кратката характеристика и листовката за пациента. И след това, в рамките на 1 или 2 дни, се очаква Европейската комисия да издаде разрешение за употреба. Едва тогава ще започнат доставки на ваксината. Вече е готова и така наречената пътна карта на имунизационния процес. Която включва в себе си логистика, организация на кабинетите, които ще бъдат обособени по всички места, лечебни заведения, РЗИ. В страната ще има 47 мобилни екипа. Първоначално те ще имунизират фармацевти и медици, които не работят в болници и поликлиники. Вчера започна масовото вакциниране срещу COVID-19 в Съединените щати. Този момент се чакаше с надежда в страната, която е най-тежко засегнатата от пандемията в света. Заразените надвишават 16 милиона, а броят на починалите наближава 30 000 души. Най-напред се вакцинират здравните работници и обитателите на домовете за възрастни хора. Също вчера започна вакцинирането в Канада. Медицинска сестра от град Ню Йорк стана първият човек в Съединените щати, инжектиран с РНК ваксината на Pfizer и BioNTech. Сандра Линдзи сподели усещането, че тя не е по-различна от други ваксини. Надявам се, че това е началото на края на един мъчителен период от историята ни. Искам да вдъхна увереност в хората, че ваксината е безопасна. Всички трябва да дадем своя принос, за да се сложи край на пандемията. Губернаторът на щата сравни ситуацията с война и нарече здравните работници герои на бойното поле. Вярвам, че това е оръжието, което ще сложи край на войната, но трябва да действаме. Ваксината не работи, ако стои в флакончето, нали?
Не всички споделят този ентусиазъм. Висшите служители в Белия дом трябваше да бъдат вакцинирани приоритетно, но Доналд Тръмп, който преди време изкара COVID-19, намекна, че това ще стане по-късно. Изпитанията не свършват за Великобритания, където вакцинирането започна преди седмица. През последните дни открихме нова мутация на коронавируса, която може би е причина за по-бързото разнасяне на заразата в Югоизточна Англия. Малко вероятно е ваксината да не действа при тази мутация, каза още министърът. От сряда в Лондон и части от страната се въвежда трето, най-строгото ниво на ограничения. Драстично увеличаване на безработните във Варна сочат данните за септември и октомври. Общия брой на хората, останали без работа, е 7500. За същия период на миналата година регистрираните в бюрото по труда безработни са с 3000 по-малко. Този ръст се дължи на пандемията от COVID-19, заради която много сезонни работници бяха освободени по-рано. Владимир Иванов доскоро е работил във фирма за озеленяване. Надява се в началото на следващата година ситуацията в страната да се нормализира и да се върне отново на работа. Свърши сезона, свърши работата. Затова. Най-често в бюрото по труда във Варна се регистрират хора, които са работили в сферата на хотелиерството, ресторантьорството, търговията и услугите. Те са сред най-засегнатите от кризата с коронавируса сектори в икономиката. Влияние върху динамиката на пазара на труда оказа освобождаването на лица, заети в сезонните дейности, предимно в сферата на туризма. Слабият сезон по Северното Черноморие наложи заетите в туризма да бъдат освободени по-рано от обикновеното. Близо 200 работодатели от Варненска област са кандидатствали по новата мярка в подкрепа на затворените бизнеси. Очаква се компенсации от държавата по 24 лева на ден да получат близо 1000 работници, които излизат в неплатен отпуск. Специално за Варна 16 000 работни места са запазени по програмите, около 17 милиона лева са инвестирани. За да се избегне чакането на опашка и струпването на много хора на едно място, безработните и работодателите могат да подават своите документи по електронен път. С или без търговско споразумение, Великобритания окончателно напуска Европейския съюз от 1 януари 2021 година, което моментално слага край и на свободното движение на гражданите. Какво означава това? Ето отговорите на важните въпроси. Без значение дали ще бъде договорено търговско споразумение, Великобритания окончателно напуска Европейския съюз на 1 януари до година. Това моментално слага край на свободното движение на хората. Какво означава това на практика? Можем ли да пътуваме краткосрочно без виза? Гражданите на Европейския съюз ще могат да продължат да пътуват за Великобритания с европейските си лични карти до 1 октомври до година. След това влизането в страната ще става само с международен паспорт. Като граждани на Евросъюза ще можем без виза да ходим на екскурзия или на гости в Обединеното кралство, но за кратък период от време – до 3 месеца. В първите седмици на следващата година ни трябва попълнен и задължителния електронен формуляр, свързан с COVID-19. Какво се променя на летищата? От 1 януари Великобритания се превръща в трета държава за Европейския съюз. На летищата вече няма да можем да ползваме гишетата за европейски граждани. Остават и граничните проверки. Ако международните ни паспорти имат биометрични данни, ще можем да минаваме през електронните гейтове. Можем ли да работим, живеем, учим във Великобритания без виза? Ако след 1 януари граждани на Европейския съюз реши да се премести да живее, работи или учи във Великобритания, ще трябва да кандидатства за виза. Визите са различни според това с какво ще се занимавате и колко дълго ще останете. Програмите Еразъм ще важат ли и за Великобритания? Всички, които в момента участват в програми Еразъм във Великобритания, ще могат да ги довършат. Дали това сътрудничество ще продължи, зависи изцяло от преговорите за бъдещите отношения. Ще важи ли Европейската здравноосигурителна карта? От 1 януари Европейската здравноосигурителна карта няма да е валидна за Великобритания. Това означава, че при пътуване е препоръчително да имаме допълнителна застраховка. Ще можем ли да шофираме във Великобритания с българска шофьорска книжка? След 1 януари гражданите на Европейския съюз ще могат да шофират във Великобритания с книжките, издадени от държавите им.
Ще плащаме ли роуминг след 1 януари? От 1 януари европейското законодателство и правилата за роуминга спират да важат за Великобритания. Това означава, че ако пътувате в страната, обажданията и мобилните данни ще бъдат според тарифите на мобилните оператори за страни извън Европейския съюз. А сега към поредната история от кампанията Българската Коледа. Лилия Петрова от Варна е на 8 години. През 2018 година лекарите установяват, че тя страда от нанизъм, заболяване, което пречи на растежа. След като започва терапия с скъпия растежен хормон, тя вече е пораснала с цели 18 см. Майката на Лилия, Галина, работи в детска градина. Много деца израстват пред очите й и макар педиатрите да я съветват да не сравнява малката си дъщеря с останалите, тя търси лекарска помощ. Оказва се, че опасенията й са били оправдани. Лилия има дефицит на растежния хормон. Като всеки родител, първо ти е шок, после си разтревожен от новото, което предстои. 2 години сме на лечение, като резултат е много осезаем. Август месец 2018 започна лечението, тя беше 102 см и 13-14 кг. В момента е 120 см и е 20 кг. Лечението струва повече от 750 лева на месец, сума непосилна за семейството в дългосрочен план. Българската Коледа поема изцяло финансирането на този хормон, подготвя се нужната документация, всички средства отиват в аптеката, която ни доставя хормона. Ние отиваме и взимаме лекарството, без да имаме досег с пари. Лилия храбро приема ежедневните инжекции, защото знае, че ще й помогнат да порасне и да прави това, което най-много обича. Да танцувам. Правя хоро, ръченица. Къде ходиш да танцуваш? В училището. А сега липсва ли ти? Малко. А майка й си пожелава. Здраве, да понасяме всички трудности, да знаем и да вярваме, че всичко минава и доброто предстои. Помогнете на хиляди тежко болни деца да видят света отблизо. Дарете 1 лев с SMS на кратък номер 1117 или с обаждане на номер 0900 1117. Българската Коледа. По-малко елхи за Коледа се продава тази година във Варна в сравнение с миналата. Причината според търговците е пандемията и това, че хората пестят пари и не са склонни да купуват. Варненци могат да избират между отсечени живи коледни дръвчета. Въпреки, че Коледа и Нова година наближават, търсенето и предлагането на живи елхи все още е слабо. Тази година живи коледни дръвчета могат да бъдат намерени на цени от 25 до 125 лева. Тези, които са в саксия, струват около 50. Продавачите на елхи признават, че не са вдигали цените тази година, но въпреки това купувачите не са много. Най-много дръвчета се продават през почивните дни, а през останалото време търговията не върви, оплакват се търговците. Имам си изкуствена и си я кичанея. А защо не си купувате естествени? Защото нямам възможност. Аз съм пенсионер. Къде ще си купувам? Скъпи са ви. На мен, да. Въпреки пандемията и кризата, има хора, които са категорични, че за светлите празници ще си вземат естествено коледно дръвче. Да, това е за мен нещо истинско, което, дай Боже, всеки да може да си го позволи, защото цената на едно коледно дръвче е 50 лева. Над 2000 коледни дръвчета ще осигурят тази година от Североизточното държавно предприятие. Там отсечените дръвчета струват между 4 и 45 лева, а тези в саксия от 12 до 36 лева. Дръвчетата са от вида смърч, ела, черенбор и догласка. Коя е вашата добра новина за 2020 година? Разкажете ни на нашата фейсбук страница Деня започва БНТ или в инстаграм профила ни Деня започва долна черта БНТ. Очакваме ви и на имейла ни start@bnt.bg. Пратете ни вашите снимки, клипчета, разкази и писма. Споделяме доброто. Кратко прекъсване, веднага след това е преглед на социалните мрежи. Останете с нас. Вторник сутрин в денят започва.
Ще се променят ли данните за разпространението на коронавируса, след като и антигенните тестове ще са част от статистиката? Каква беше 2020 за българите? Анализ на отиващата си година с психолога Ани Владимирова и психотерапевта доцент Румен Бостанджиев. Защо ООН призова света да обяви извънредно климатично положение? Ще потвърди ли изборната колегия резултата на Джо Байден за президент на Съединените щати? Следват традиционните ни минути за преглед на социалните мрежи, за нещата, които коментирахте, които ни показвахте и които изпращахте и на нашата Facebook страница Деня започва БНТ. Благодарим ви, че следвате онази линия, която обявихме преди известно време и не изпращате включително и украси на градовете, в които живеете или онези, които са ви направили впечатление. Именно с това ще започнем и сега с нещо, което ни изпрати Виктор Иванов от Габрово. Ето и Елхата в центъра на града, предполагам. С наистина коледно настроение, а и патриотизъм виждаме на сградата с български флаг. Така че, интересна снимка. Благодарим за нея. Продължаваме с още една подобна. Този път на Николинка Янева. Показва ни Варна. Така, добре, аз малко бързам, това за да покажа някои неща. В търговски център. Да. Украса в търговски център. В търговски център се намира тази украса във Варна. Колкото красиво, толкова и странно, имайки предвид, че е и доста празно в този един момент, в който няма посетители заради противоепидемичните мерки. Така или иначе, украсата се очаквала хората там. И това ми напомни, между другото, за един репортаж, който показахме в Посвета и у нас, как ден преди учениците да бъдат пуснати в тази, то не и ваканция, но учене онлайн, в едно училище все пак украсиха. И човека, който украсяваше там, каза, че украсата ще си чака децата, евентуално, ако се върнат декември месец. За съжаление, това няма да се случи. Да, за съжаление, това няма да се случи. Очевидно, поне такива са за момента заявките. И още нещо да ви покажем от Марчо Чуканов, Бургас. Ни показва той. Ето, аз мисля, че и преди сме получавали подобни снимки. Показваме отново, за да видим наистина. Пусти улици, сравнително пусти улици, заради пандемията, но пък красиви. Точно така. И дъждовно време. Да, да, да. И за да не кажете, че показвам само хубави неща, след малко ще преминем към по-злободневните теми, но отново ви призоваваме, изпращайте си вашите снимки и на украси, които са ви направили впечатление за добро настроение. Разбира се, и по кампанията ни споделяме доброто за вашата добра новина през 2020 година, за да погледнем и към нея с нещо хубаво. Въпреки, че в днешното предаване ще направим един малко по-различен анализ, не толкова позитивен. Да иска да кажа, че ще ме обвините постоянно, че показвам в повечето случаи, хайде, проблеми, които не са чак толкова сериозни в Стара Загора, по-скоро искам хубави сюжети, естествено. Но там, но в истината за Стара Загора сега тази фейсбук група Георги Ганевски публикува ето тези снимки. Това е сметището, което се намира на по-малко от километър от депото за преработка на отпадъци и надбивката за новия гробищен парк. И пита кмета господин Тодоров колко е бюджета и какъв е численият състав на отдел ангажиран с чистотата на територията на общината. Пускаме клипчетата, за да видите и за какво точно става дума. Показваме го, защото неведнъж наистина е ставало въпрос за това, че и в междублоковите пространства не се почиства достатъчно добре според някои старозагорци. Това пък, както виждате, е и съвсем близо и до депо, което би трябвало да се използва по предназначение. Виждате обаче какво е положението. Наистина. Нещо, което, честно казано, не можем само да категоризираме. Сега случая от Стара Загора, но пък и на подобни гледки сме се натъквали от други места в страната. И както говорили сме си неведнъж и за менталитета на хората. Сега от едната страна е почистването, да, но пък от другата страна сме ние останалите, които трябва да поддържаме елементарна
култура и хигиената изхвърляме да, правилно. Да, и най-вече като имаше и в един от коментарите, които прочетох, че има и построена чешма, т.е. сред бокуците, някъде там можем да я видим. И там, където някой е направил нещо добро и полезно, за съжаление, друга част от хората пък са го превърнали в ето това, което виждаме в момента. И ми направи впечатление, че са изхвърлени доста автомобилни гуми, а пък за тях, доколкото знам, трябва да има специални места за да. Изхвърлянето. А, ние бяхме разказали в София как се случат нещата с гумите. Да, с гумите, но по определени и други места в градовете също трябва да се организират подобни кампании, очевидно, за да не се случат подобни неща. Продължаваме обаче с не до там приятните неща, които коментирахте. Забелязано във Варна, Петко Димитров има потенциал за хубав голям многоброен паркинг, но и за оффроуд писта не е зле, Възраждане 2. Ето защо е този ироничен коментар. Аз изобщо не знам смелчаците, шофьори на тези три автомобила, как са паркирали там и изобщо как се излезе след това от автомобилите си. Кълта е доста. Не, то вероятно седи въпроса дали въобще това място е предвидено да бъде паркинг. Да, но би могло да бъде. Но ако не, поне да бъде нещо съвсем различно от картината, която виждаме. То може и да е било, между другото. Като гледам, има все пак и някаква тревичка, така че... Или да, да започне. Може да бъде някаква поляна или нямам представа, нали, но определено само не е... може да гадаем. Да, приспособено за паркиране на автомобили. Средно положение. Нито е паркинг, нито е нещо може красиво. Може да правят подобна парзалка, като унази на децата, които се парзаляха вчера. Които показахме в кълта. Да. Дори да не се парзаля, достатъчно така да се подгряба в кълта. Не, не ли, то като нищо човек може да се подхлъзне без да иска и без да го прави умишлено на игра. Да, да, да. Е, добре, де, сега показваме това, за да може наистина да се обърне внимание. Хората очевидно трябва някъде да се паркират автомобилите. Проблем, който показваме винаги в големите градове, да се вземе решение какво се случи с това пространство. Със сигурност по този начин не върши работа на никого. Завлязано в София, Георги Панчовски, поредния безмислен ремонт по време на дъжд, булевард Сливница. Да, много интересно как се правят тези ремонти. Винаги сме го обаче, се чули. Обаче аз повече започвам да си мисля, че след като показваме не един такъв сюжет, и то не е само от София и в други градове в България, може да има технология, с която ние не сме все още запознати. Добре. Нека някой, който е запознат, да ни разкаже има ли такава технология. Бихме я разказали с най-голямо удоволствие. Наистина. Иначе няма логика. Най-малкото, което може да кажа. Няма логика и да мием улиците, докато вали, ама все пак го правим, нали? Ето сега нашият редактор Васил Детелинов внася малко яснота, само че той ни казва, че може да се асфалтира при минус 5 градуса. Да, Васил, може да се асфалтира на студено време, това го знаем, само че когато има и локви, когато и вали дъжд, малко странно би било, но, както казах, хората, които повече разбират, нека кажат. Някой майстор, ако ни гледа, да бъде така добър и да ни обясни. Ето от работниците, да. Някой да се обади и да обясни каква е тази ситуация с флотирането в София. А и не само. И от София отиваме в Пловдив. Ето защо. Преди малко показахме малко по-романтична страна на дъжда и красивата гледна точка в началото на предаването. Обаче сега аз пък ще ви покажа този див север, както го определя Христо Христов. Квартал Кържияка, улица Луда Яна уточнява как изглежда след вчерашния дъжд, който валя в голяма част от страната. Улицата буквално е превърната в река. А ние малко по-късно в предаването ще се включим от тази улица, за да проверим какви са плановете за нея. Изобщо това инцидентно ли се случва с наводненията. Виждаме, че започнат ремонт, спрян до някъде и така нататък. Оказва се, че е проблем, какъвто имат и на много други места с ремонтите в момента. Подмяната на водопроводната мрежа и водния цикъл на града. С тези ремонти след това става и пълното асфалтиране. Може би и заради сезона в момента е такова положението на тази улица. Но ще разберем малко по-късно от колегите ни от Пловдив. На Кош пазар предлагам сега да отидем. Благодарение на Ева Илиева, която е автор на снимката. Подхождаме отново в случая с усмивка, но не веднъж сме виждали, може би ви е направило впечатление, как хората, вместо да изхвърлят някои неща, които смятат за ненужни в случая, чанта, може да са обувки или дрехи, ги оставят отстрани до контейнерите, за да може някой, който има нужда,
да си вземем просто. Да. Това е в Благоевград. Ако не се лъжа, да, от Благоевград е снимката. Запазени чанти, наистина, ако на някой пък му харесате и му вършат работа, защо не да ги вземе, наистина да не се роби в контейнера. Айде, но пък има и специални контейнери, да кажем, които са за стари дрехи, текстил, неща, които хората могат да почистят гардероба си, така да кажем, за да, да се използват правилно. Така по предназначение отиваме сега къде? Към Италия, остров Сицилия и вулкана Етна, който изригна в неделя. Виждаме определено един така зрелищен спектакъл. Знаете, вулканът е един от най-активните в света и най-високият в Европа. Изригването му в неделя е изхвърлена лава на височина над 100 метра. Но колкото и да е красиво, тази така червена огнена лава, за съжаление, често пъти се стига и до нарушаване на въздушния трафик и съответно спиране и затваряне на въздушното пространство около остров Сицилия. Така че ето, отново е активен и отново се пробуди. Има една провокация сега към теб. Аз не знам дали да я кажа, но понеже съм ти приятелка, ще го направя. Защото Васил Детелинов е другият ти сега приятел. Сега си ми ръцете и каза да кажеш онзи вулкан, който дълго време там следихме. От Исландия. Попукате петъл. Не, този от Исландия искам да кажа преди години. Така ли беше? Не знам. От Исландия преди 3-4 години. Не го знам, аз не се интересувам. Не, само то дори е трудно да се прочете. Гледам, че облака е горе-долу тъмен, като въздуха в София горе-долу. Обаче има хората, които да могат да го кажат. Само, че... Нямат микрофон. Нямат микрофон. Ще ги запишем после на нашата фейсбук страница. Само провокатори в нашата страница. Може да го виждате. Значи, предлагам да продължим по сценарий. Да. Стричат вече хората. Само на приятели тук в Да. Лена, ти трябва да върваш такива приятели. И продължаваме към един зрелищен залез от Гранада, Испания. Виждаме тези красиви лещовидни облаци над планината Сиера Невада. Да, много са интересни. Те са често пъти приличавани и на летящи чинии, точно така, но по-скоро оптическа леща. Да. Виждате, че са на няколко, като случай е много голям, 4-5, ако не и повече са лещите, като обикновено са по 2. И все пак те се образуват рядко, най-вече при сблъсъка на въздушен поток с някакъв планински масив. Хубаво, че не се появяват в България тези облаци. Веднага конспиративните да, абсолютно. Ще започнат. Абсолютно. И в България можем да наблюдаваме, аз лично чак толкова ясно изразени не, но може би един-два не е невъзможно да се образуват и тук. Веднага да се снимат, ако се видят някъде. Това е заради 5G-то. Да си ги видим всички. Заради 5G-то се образуват. Иво, няма нищо общо с 5G-то, стига. Е, стига го, не се. Да. Така. Нещо забавно. Фитнесите, залите за тренировки са затворени в момента. Едно предложение как да се тренира, щом това куче може. Всеки по този може. Начин. Да, всеки може. Забележете, то гледа от екрана и прави, много се опитва точно да направи ги абсолютно същите упражнения. Е, трябва да поработи с равновесието според мен още. Тренирано куче. Да. Затова без оправдания. Винаги има начин. Не, и винаги има и оправдание, да ти кажа. Къде основателно, къде не. Всеки да си знае възможностите, че и контузии се случват. Така ли? Така съм чувала. Така, повторете ги тези упражнения вкъщи. Няма лошо. Точният час е в момента. Малко за събуждане. Защо не? Асия Видолова. За още безплатни съвети последвайте ме. За паркиране, безопасно, естествено, в Плевен се разиграва тази случка. По-добрият вариант е с теглич. Възможно е. По-добрият вариант е с теглич. Е, тук би било малко по-безопасно за онзи, който не е видял или не е преценил разстоянието. Нали? Докато опре теглича в другата кола. Да, да. Добре, това е идейно, а и резервна гума може така да си носите. Само не знам читачката как работи точно, но може би има начин. Искаме клипче, да видим как се случва. Не, това вероятно се монтира след
паркирането. Тоест не се шофира по този начин с тази гума. Аз така си мисля, не знам. Да, има логика в това. Когато се появи жена в живота ти, това я предполагам. Да, но то няма кой. Не, не е моето. Трите жени казаха. Абсолютно, абсолютно съм съгласен. Момчето, добре, ще се спраше. Ама сложи ли му венеца за победител? Сложи го. Какъв е проблема сега? Не е сигурно дали за победител, че като гледам как падна, може и за другото. Той не може да завърши дори. Това е скандал. Ще пропълзи до финала със сигурност. Като си знам късмета, моята ваксина ще е без чип. Не, прочетете го, окей, смисъл, според мен поне е смешно. Ти ще кажеш, не е смешно, защото хората не трябва да бъдат лъгани, че има ваксина, във ваксината има чип. Да, но не трябва. Е, те не са глупави. Надяваме се. Вчера имаше проблем с YouTube и Google, затова го казвам. А преди няколко дни с месенджер, изобщо не е добре това. Както се той случат под в момента нещата, в онлайн средата не е добре. Това ми напомни колко сме свикнали с... Колко идейно. Много идейно, да. Абсолютно. Аз съм спечатлен. Опаковка. Добре, браво. Да. Можеш да привлечеш със сигурност повече клиенти по този начин. Не знаем откъде е снимката, дали от България, но ако ли не, пък може да се следва като пример. Не е лошо. От Германия. От Германия била снимката, добре. Имаме ли време за още нещо, което да покажем? И понеже вчера не го пуснахме този пост, понеже бързаше за някъде, не знам за къде бързаше, като си до 9 часа, на ефир. Така, в Монреал имате една много интересна инициатива за споделяне на един клип. Сега сериозно продължаваме. Един от хотелите в Монреал, един от най-големите хотели, дарява по една играчка за всяко дете при споделяне на един пост в социалната мрежа Instagram. Така че това е много благородна инициатива. Да се надяваме, че и в България може да има нещо подобно. Да, надяваме се. И още един повод да ви кажа. Наистина, не е лека година изпращаме, 2020 година. Всеки ще направи своята равносметка, но съм сигурна, че всеки от нас има и своята добра новина. Така че разкажете ни я. Или пък една такава добра инициатива, защо не? Останете с нас, следват спортните новини. До 9, няма време. Няма време. Вторник сутрин, в денят започва. Ще се променят ли данните за разпространението на коронавируса, след като и антигенните тестове ще са част от статистиката? Каква беше 2020 за българите? Анализ на отиващата си година с психолога Ани Владимирова и психотерапевта доцент Румен Бостанджиев. Защо ООН призова света да обяви извънредно климатично положение? Ще потвърди ли изборната колегия резултата на Джо Байден за президент на Съединените щати? Национален телефон за правна помощ за лица от уязвими социални групи предоставя Националното бюро за правна помощ. Подробностите вижте сега в следващия репортаж. Национален телефон за правна помощ. Националното бюро за правна помощ предоставя правни съвети и консултации от адвокати, вписани в националния регистър, а целта е да се улесни достъпа на гражданите до правна помощ. Националното бюро за правна помощ в най-широка рамка администрира държавния бюджет, свързан с осъществяването на правна помощ на уязвимите групи. Това са лица, които граждани, които живеят с доходи под прага на бедност или получават социални помощи.
Нуждаещите се могат да се обръщат към Националното бюро за правна помощ с нарочно заявление, публикувано на интернет страницата на бюрото, или да се обадят на телефон 0700 18 250, като консултации от адвокати се дават от 9 до 17 часа. Те могат да изтеглят заявление от сайта на бюрото, могат да го получат тук на място, да го попълнят, и заявлението се разглежда в срок от 14 дни и се произнасяме с решение за това дали допускаме правната помощ. Националният телефон за правна помощ е създаден по проект с финансиране от норвежкия финансов механизъм. По същия проект са създадени и регионални центрове за консултиране към адвокатските колеги. Към настоящия момент в България има 12 такива регионални центъра. Изградени са към колегите Варна, Велико Търново, Видин, Стара Загора. До края на годината в София, това е новина, ще започне да функционира първия регионален център за консултиране. Правната помощ може да бъде подготовка на документи за завеждане на дело, консултация с цел постигане на споразумение по определени казуси и процесуално представителство. Нужно ли е да се тестваме за COVID-19 и защо? За вируса, ваксините и мерките. Разговор сега с професор Ива Христова, заместник директор на Националния център по заразни и паразитни болести. Здравейте! Здравейте, добро утро! Коментирахме и преди малко нашите зрители отново видяха всичко, което вчера каза и министъра на здравеопазването. Що се отнася до PCR-тестовете и антигенните тестове, те ще бъдат преравнени. Очаква се поне това да се случва. Защо едва сега? Еднакви ли са тези тестове всъщност? Тестовете не са еднакви в никакъв случай. Много по-чувствителни, по-специфични са PCR-тестовете и за това, като златен стандарт всъщност, те бяха досега единствените, на които се разчиташе. Освен това, антигенните тестове извървяха една дълга еволюция, тръгвайки от доста ниски нива на чувствителност и специфичност, на които всъщност не можем да се доверим, до сегашните, всъщност последно поколение антигенни тестове, които са вече с над 90% чувствителност и специфичност. И въпреки, че не могат да се приравнат към напълно като възможности към PCR-тестовете, показват едно доста широко, така високо ниво, на което ние можем да се доверим. През миналия месец беше времето, в което Европейският център за профилактика и контрол на болестите, преразглеждайки всички експертни становища, препоръча резултатите от антигенните тестове, от последното поколение антигенни тестове, не да точно да се приравнят, но да бъдат признавани при наличие и на съответна клинична симптоматика, да бъдат признавани за доказване на случай на коронавирус. И това всъщност е много-много хубав момент, за да може наистина по-широко да се обхване населението, понеже става дума за едно дифузно разпространение на заболяването, за една пандемия от много широк мащаб. Антигенните тестове са бързи, лесни, достъпни, така че това... По-ефтини? Много по-ефтини, разбира се, но това е начина всъщност да се стигне вече и до отделния човек. А може ли всеки вкъщи да си направи такъв тест? Да си го купи първо? Значи, теоретично е възможно, само че на практика тези тестове са произведени и насочени към лекарите от всякакво ниво. Идеята е всъщност така, както се казва, до леглото на болния, да може да се направи по бърз начин близо до болния. И те по принцип е добре да се правят от лекар, защото от една страна е взимането на материала, което е много важно да стане правилно, защото ако не се вземе правилно, теста може да бъде фалшиво отрицателен. И от друга страна да се изпълни правилно по препоръките на производителя и за това се препоръчва да не се ги прави всеки сам или поне да не се разчита напълно на това, което сам е направил. Защото в началото на пандемията мнозина тръгнаха да правят бързи тестове. Знаем тогава как се случиха нещата. Каква е разликата сега с тези антигенни тестове? В началото тръгнаха да правят бързи тестове за антитела, т.е. изследване на кръвта, докато бързите
антигенни тестове, както PCR тестовете, те изследват материали от горния респираторен тракт. И те са всъщност насочени към доказване на вируса. Дали с доказване на генома му, както е при PCR, или доказване на неговите протеини повърхностни, както е при бързите антигенни тестове, но така или иначе доказва се самия вирус. А пък бързите тестове в началото бяха за доказване на антитела в кръвта и тези антитела се появяват сравнително късно. Така че е възможно те да бъдат и на практика така фалшиво отрицателни в първата седмица, да речем, на заболяването, дори 10 дни и повече. Като казахме, че са и по-лесни, и по-лесно достъпни, и по-ефтини и така нататък. Ако човек си направи антигенен тест, да речем, че другата седмица вече са приравнени като и влизат в статистиката, нужно ли, ако той е положителен, задължително да се направим и PCR тест? Например, ако се наложи прием в болница. Добре, този въпрос всъщност е много важен. Тук става дума за случаите, при които дори може да има и различие между резултатите от антигенни и от PCR теста. Първо все пак трябва да се има предвид, че по чувствителност антигенният тест отстъпва. Тоест е възможно той да бъде отрицателен, но това е фалшиво отрицателен резултат при положителен PCR след това да се докаже. Така че от една страна хора, които са с положителен PCR, ако си я направят и антигенен и отрицателен, да знаят, че PCR е по-надежден. От друга страна, специфичността на антигенните тестове е доста висока. Тя е вече над 95%, което означава, че положителният резултат от антигенния тест с голяма степен на достоверност говори, че действително се касае за коронавирусна инфекция. Особено при наличие и на симптоми. Има ли време, в което е подходящо да направим антигенен тест? Колко дни след появата на симптоми или след контакт с заразно болен? Както и PCR теста, антигенният тест трябва да се направи около появата на симптомите, може би ден преди това и първите няколко дни след изявата на симптомите. Ако той се направи веднага след контакта, той ще бъде отрицателен, дори PCR теста също отрицателен първите няколко дни. Все пак трябва време на вируса да се намножи и да излезе, да се покаже в секретите, където ние го търсим, за да можем да го докажем. Тъй като казвате, че технологията и при двата теста е доста близка, защо тогава за PCR тест и резултатите от PCR тест се изчаква по-дълго време и става по-бавно, отколкото за антигенните тестове? Трябва да поясня, че търси се вирус с двете, но технологията е коренно различна, много различна. При PCR теста става дума и за това се бави. Първо трябва да се отдели РНК-то от пробата. И това е РНК вече, част от него да се намножи, тази, която е специфична, да се намножи. И това дори при съвременните устройства, които действат доста бързо, пак отнема повече от един час. И сумарно трябват няколко часа, ако се работи само тази проба. Само, че обикновено се работят стотици проби и за това и пак нали, се бави. И пак става резултата в рамките на същия ден. А антигенният тест почива на антиген-антитяло реакция, която се проявява в първите няколко минути и доказването става много по-бързо. Така че едното е да докажеш генетичен материал, специфичен в самата проба, специфичен за вируса, а другото е да докажеш специфични участъци на шипчетата, на протеина му, което е при антигенния тест. До сега знаем, че с PCR тестовете, когато ми излизаха резултатите, всичко от тук нататък по контрола на този човек, който е носител на COVID-19, се поемаше от РЗИ-то и се включваше в статистиката и така нататък. Сега с антигенния тест, какво трябва да направим, ако ние сме решили сами да си направим такъв антигенен тест и той е положителен? Трябва ли да се обадим на личния лекар? Трябва ли да уведомим РЗИ? Значи, ако самички си го направим и никъде не се обадим, ние няма да сме в статистиката и това никак не е добре. И затова по принцип не е добре и сами да си правим изследването и сами да си те диагностицираме и лекуваме, защото ще доведе до голямо объркване. Антигенните тестове, които сега са закупени, ще бъдат достъпни до личните лекари, така че бързо да става и там диагностицирането и най-вече да се влезе в националния регистър, за да може да се ползват и болнични, карантина и така нататък, защото видяхте тук последните дни, дори за PCR тестове от нелицензирани лаборатории имаше проблем, че всъщност хората не можеха да получат болнични. Сега много ли ще се промени статистиката и изобщо картината в България, когато и антигенните тестове влязат в нея?
А картината ще се промени малко, но аз не мисля, че ще така взривоопасно нагоре. При всички случаи ще се повишат, но едва ли ще е критично много. А освен това, всъщност трябва да имаме поглед какво е разпространението на заболяването, за какво всъщност се каса и най-вече за тези мерките за превенция. Защото така причината за дифузно разпространение, многото болни, които или са се самодиагностицирали, или въобще не са се изследвали, които всъщност продължават да заразяват. Това, което казвате, са многото хора, които не са се изследвали дори. Нашите наблюдения, сигурно и вие имате такива, е, че при появата, например, на един от симптомите станал популярен, загуба на вкус и обоняние, хората просто не се тестват. В най-добрия случай си остават вкъщи и сами се изолират, но в много други, за съжаление, продължават да ходят сред други хора. Колко сериозен е този проблем с разпространението? Този проблем, за съжаление, ние нямаме данни доколко така се случва, защото това, нали, са хора, които не попадат под прожекторите и не могат да бъдат изследвани. Но поне така призовавам да бъдат достатъчно отговорни и да не заразяват своите близки, приятели, роднини, които са около тях. Много се говореше също така, що се отнася до тестовете, че особено сега, когато се очаква и грипна вълна, и грип също да дойде, да се правят и комбинирани тестове за COVID-19 и грип. Тях вече има ли ги в страната? Почнаха ли да се правят или има време за това? И каква е разликата с тези пък тестове? Тези тестове ги има. Може би все още до известна степен е рано те широко да се прилагат. Разбира се, че трябва да се търси грип, но в момента основният вирус, който всъщност е разпространен, е COVID-19. Но те са по-скоро като PCR тестовете? Те са PCR тестове. Те са си PCR тестове, да. Да, това е много важно също да бъде уточнено. Комбинирано доказване на двата вида РНК. Да поговорим малко и за мерките, защото едно от нещата, които изключително много се коментира и хората се вълнуват, е трябва ли децата да се върнат в детските градини и училищата. Според вас, като гледате и картината на разпространение, дадоха ли резултат тези мерки, включително и затварянето на училищата? Да, определено може да се каже, че дадоха резултат и според мен тези мерки трябва да продължат, ако искаме трайно да тръгне надолу кривата на разпространението. Децата, разбира се, не боледуват, но те предават заразата, да кажем, от възрастните вкъщи на възпитателите в детската градина или на преподавателите и съответно преподавателите пък заразени предават през други деца до те връщат вкъщи. Така че те също, тези учебни заведения също са място за разпространение на вируса. До появата и по-скоро пристигането на ваксините и започването на вакцинацията ли трябва да действат мерките според вас? Тя ваксината и да дойде, тя ще дойде скоро, но ще иска време, за да може широко да се обхване населението. До тези 40%, които са изразили желание, докато бъдат обхванати, ще вземе доста време. И пак, това е далеч от 70%, които могат да пазят населението, пак ще трябва, нали, вече не тези тежки мерки, но пак ще трябва елементарните хигиенни мерки да спазваме. Паралелно и вакцинация, и мерките. Но все пак това ще развърже ръцете на много хора, вакцинирани вече, да могат малко по-спокойно да живеят. И аз мисля, че първо съотношението полза-риск, което е многократно в полза на ваксините, т.е. ползата от тях многократно превишава риска, но и второ, възможността да се живее малко по-нормално, без да се крият хората и да се страхуват от всичко, оправдава слагането на ваксина и заживяването по-нормално. Вече са изготвени и списъците с медиците, които биха желали да бъдат вакцинирани. Според вас този процент, който стана ясен около 30, достатъчен ли е? Малко ли е? Много ли е? Аз мисля, че малко е. Но аз мисля, че има голяма група хора, колебаещи се, които изчакват. И
Знаете, хората като психология са различни. Има едни се втурват първи в битката, други викат чакай да видим какво ще стане. Но мисля, че този процент ще нарасне, след като изчакат съответното време, да се види сега в Англия се вакцинират, в Щатите също започват, у нас и в другите страни, всъщност в Европа едновременно ще се започне. Мисля, че този процент ще нарасне до 50 поне. Един от основните въпроси е има ли смисъл да се вакцинира човек и той е свързан с създаването на имунитет. Колко ще ни предпази тази вакцина, за колко дълго ще ни предпази? Значи, смисъл от вакциниране има огромен. И от една страна е, разбира се, да спреме разпространението, за да среща вируса вече имунни индивиди, които не може да зарази и няма как чрез тях да се намножава и да се разпространява. Но има смисъл и за конкретния човек, за да може първо да се предпази от тежко заболяване, от тежки осложнения, от дълги болнични отсъствия и прочие. И второ, да се живее по-нормално. А ваксината ще ни предпазва, още не е ясно колко, но ще между 6 месеца и 12 месеца. Но дори така да е, дори да трябва след година отново да се сложи ваксина, пак си заслужава. Така както грипна ваксина се слагаше всеки сезон. Кога очаквате всъщност да бъде и пика на епидемията у нас? Или пък кога да намалее тази вълна? Говорим за прогнози, които постоянно се променят, но все пак... Трудно е да се каже, защото са много факторите. Значи, ако нямаше мерки и нямаше ваксина, пикът щеше да бъде януари-февруари. Сега обаче виждаме мерките, как подрязаха така покачването. Започва и вакцинирането, така че мисля, че с едно леко покачване сега заради антигенните тестове и действително откриване на повече случаи, а мисля, че това ще бъде платото, което ще задържим с леко покачване от сега. Питам ви, защото въпреки, че в Европа, например, има места и страни, в които затягат мерките, там се заговори вече, че до година ни очакват още такива пикове и много-много разпространение. Очаква ни ново разпространение на вируса. Разбира се, той ще продължи да циркулира, докато ние като общество не вземем мерки, така че той да няма къде да отиде, да няма възприемчив организъм. И с времето ще се стеснява кръга все пак на възприемчивите организми. И нова вълна означава, че ние доста ще сме го свели до минимум, преди той отново, лятото и с вакциниране, преди той отново да тръгне да се покачва есента зимата, но при всички случаи няма да достигне тези нива. Да завършим така този разговор, както и започнахме. Повече хора ли сега ще се тестват, включително и с възможността с антигенни тестове, и повече ли ще излязат наяве такива случаи? Да, повече хора ще се тестват, защото ще е по-удобно, по-достъпно. И нека да излязат наяве. Ние не се страхуваме от броя, се страхуваме по-скоро от скритите хора, които разпространяват заразата. А лабораториите в страната, не говоря само за националния център, а изобщо, където може да се правят такива изследвания, доколко са натоварени те в момента и колко на ден теста могат да правят, защото и това се появи много като спекулация за всички тези хиляди тестове, за които съобщаваме всеки ден. Натоварването е с PCR тестовете, защото те са трудоемки, изискват специализиран персонал, изискват апаратура и така нататък. Докато антигенните тестове, сметнете и вие, след като излизат за 15 на минути и можеш едновременно да накапеш много тестове, колко можеш да направиш. Това е вече по личните лекари. Като ги разпространим до всички лични лекари, са хиляди, разбира се, че ще ги направят. Благодаря ви за този разговор. Разбира се, продължаваме да следим тенденцията, свързана и с тестването сред населението за COVID-19 и за мерките и техния резултат и в други наши предавания. Кратко прекъсване е за реклама. Веднага след това продължаваме с един сюжет от Пловдив, за който вече ви разказахме в социалните мрежи. И така, отново към сюжета, за който вече стана дума. Бавния ремонт и непроходимите улици в Пловдив, които създават много проблеми на хората там. С повече информация сега от една от улиците в квартал Кършяка включваме Димитър Димитров. Здравей, Митко! Добро утро от Пловдив. Да, намираме се точно на улица Сава Моткуров. В това каре, което се намираме ние в момента, има още няколко улици, като тази, които се ремонтират. Както можете да видите, улиците наистина са с огромно количество вода и кал и хората, които живеят в близките кооперации, много трудно могат да стигнат чисти до вкъщи. Няма и къде да паркират своите коли, затова веднага питам хората, които заявиха и протести, дори намерения за протести. Здравейте, казвам Асен Костов, един от организаторите на протеста съм. Причината да видите
толкова хора на тази сутрин и толкова техника и желание да работят, това е единственият ултиматум към властта, че ако не започнат незабавно да възстановяват улиците, ние излизаме на ефективен граждански протест. И няма нищо общо с никакви партии. Тук говорим за качество на живот. Тази улица, полковник Дрангов, е разкопана повече от 7-8 месеца. Така стои 6 месеца. Цяло лято хората са в миризми, стоят без вода, сега цяла зима ще газим в кал. И както виждате, нашите действия имат ефект. Никога не е било 7,5 да има камиони, да има толкова техники и да се обясняват. Ако не почнат до една седмица ефективно да работят, ние ще излизаме всеки ден и ще затваряме ключов булевард. Да попитаме и хората, които живеят тук. Здравейте. Към тях аз бих започнал малко по-отдалече. Мисля, че трябва да се ревизира още предварително на предишните мандати управлението, тъй като всичко започва от там. Проблемът е много сериозен, защото в момента вие живеете в тази ситуация. Как стигате до вкъщи? Успявате ли наистина да опазите обувките си чисти? По фантазия стигаме, честно казано. По фантазия. Летим, хвърчим, газим, така стигаме. Дишахме фин на пепел 5 месеца, сега газим фин на ряд какао. Ето това е положението. Чакахме графици, да не кажа безопасност на труда, безопасност на всички, които са тук, как се случва. Една кола тука, една там, надолу. Последната беше един бус от там в улицата. За какво говорим? Мястото е много невралгично, защото тук има и парк, има и много улици, има много комуникации и училище. Да, и училище, и детска градина. Ако видите при училището какво е, добре, че децата са онлайн. Иначе е невъзможно да се стигне. Голяма е вода. Няма как да се стигне. Залята е до бордюра с вода, тротуара. Това, което искаме е да има списък и всяка улица да има план. От кога ще се разкопа, до кога ще бъде завършена. Това е нормално, хората да си направят някаква сметка. Тази улица, специално полковник Дрангов, е от първата разкопана. И нищо не се прави. 6 месеца, 7 месеца или 8 месеца стои така. И ще стои така. И тук е място да кажа, че след като се обърнах с апел към кмета и към всички управляващи, на 10-та минута господин Димитров ми се обади по ангажимент лично да се справи с проблема. И ако той за всичко се оправя, за какво са 10 300 души още да работят? Въпроси към фирмата изпълнител, към господин Росен Алджиев, ръководител на обекта. Добро утро. Добро утро. Кажете ни, господин Алджиев, в тази ситуация защо се бави ли се всъщност ремонта на улиците? Ремонта на улиците по принцип има технически проблеми, има си и други проблеми. При изграждането на подземни комуникации има проблем с теснотата на уличката, запазването на подземните комуникации, ток, телефони, топофикация трябва допълнително да се укрепва, за да може да мине канала. Това е технически, бави нещата. Проблеми. Проблем номер едно, искам да кажа, е коронавируса, който наистина ни засегна. При втората вълна имаме 10 карантинирани машинисти, машините са тук, и 4 карантинирани технически ръководители. Това неминуемо води до така желаното скоростно изпълнение на нещата. Говорим за 10 машинисти и за 4 технически ръководители. Другите проблеми, които мога да кажа, са паркирането на колите, които дано да се разбереме, защото не можем да ги прескачаме. Молба ми е към хората да ни паркират колите, докато върви ремонта на тази улица 15 дена. Има ли още улици, по които ще работите, освен тази, която започвате днес? Да, искам да кажа, че проектът не включва само една улица, защото желанието е на всеки да стане неговата бързо и веднага. Все пак това са 40 улици, които се работят подред и в план. Като цяло проектът приключва до година. Стремим се с бързина, пак ви казвам, до нова година ще работим и през празничните дни, и в събота и неделя, за да може да се направи ново. Конструкция на улица вече предстои при изграден водопровод. Моля? За мен на протест, ако не го направите. Пак казвам, ще направим всичко възможно. 6 месеца нищо да не работи. Изпуснахте хубавото време, лятото. Причината ви обясних. Работи се не само на тази улица. Не. Работи се не само на тази улица, работи се и на други улици, като при тези инфраструктурни проекти. Защо не е един въпрос към вас конкретно? Абсолютно. Можете ли да поемете ангажимент пред тези хора, че до края на тази година ще успеете да запечатате улицата до ниво, така че да може тя да бъде проходима? Смятаме, че този ангажимент да бъде проходима. Ще направим всичко възможно и пак казвам още веднъж, моля ви се, налепили сме бележки, просто в улиците, които подхващаме след изградената подземна комуникация с всичките проблеми, просто хората да ни паркират на самите улици.
Осигуряваме достъп до подземни гаражи, до гаражи, достъп всеки да може да отиде до дома си. Но просто на улицата трябва да бъдат изчистени колите. Ако започне забавна работа, ще преминем към ефективни Добре. Противни действия първо. Добре. Готови ли сте още днес да започнете да работите? Ние сме готови. Ето ги камионите и пак започва. Не, багерите и техниката е тук. Разполагаме с големи се. Тук се седи, дай времето. Кога вали искам да ви кажа, че не се извършва строителни работи, защото най-много да се направи нещо некачествено. Благодаря ви. Върви много сериозен дебат по темата кога и как ще започне ремонта, защото водният цикъл на Пловдив трябва да бъде готов в началото на следващата година, поне първият етап от него да бъде завършен. Включени са 40 улици, 115 милиона лева е първият етап от този проект. Започва работата още днес, но наистина проблемите ще бъдат много сериозни, ако хората не се съобразят с това, че паркирането трябва да даде възможност на фирмите да работят. Да работят и да осигурят необходимата сигурност на хората тук. Благодаря ти, Митко. Наистина хората достатъчно са чакали, разбираме, с месеци този ремонт се бави и за това и са подобни ултиматумите, които поставят, така че ще следим този случай, кога ремонтът на тази улица ще приключи. А в края на миналата седмица свлачи ще затрупа няколко гаража в град Дупница. Предполага се, че свлачището се активирало вследствие на валежите през последните дни. При инцидента няма пострадали хора, а само материални щети. Разчистено ли е свлачището и какви действия са предприели от общината, ще разберем сега от Станислава Николова. Добро утро! Добро утро! Намираме се пред част от затрупаните гаражи в събота. Вчера в града трябваше да бъде организирана междуведомствена комисия с участието на областната управа, а сега до мен е господин Крум Милев, който е заместник кмет на града. Добро утро, господин Милев. Беше ли организирана тази комисия и какво всъщност реши тя? Вчера беше организирана комисия с заповед на инженер Методи Чимев от община Дупница. Първо да установи какви са щетите и какво е положението с срутището, което виждате. И комисията предложи на инженер Методи Чимев да бъде свикана тази междуведомствена комисия от областната управа. Първо трябваше да се установи за какво става въпрос и тогава да се свика комисията от областната управа. Добре, ние виждаме, че тук пътя е разчистен, но все пак пред гаражите все още има голяма част скална маса. Кой ще изчисти тази скална маса? Собствениците или общината? Общината се ангажира да изчисти, но ще бъде изчистена след като мине комисията и получиме геоложки доклад от лицензиран геолог за състоянието на срутището и дали въобще в момента може да се пипа и да се чисти. Защото така, доколкото разбирам аз, това в момента пази да не се срутва наново и да влезе в реката. Това ли са само следващите действия? Чакаме геоложко изследване? Чакаме геоложко изследване, след което най-вероятно ще бъде подадено към Междуведомствената комисия за подпомагане по бедствия и аварии. А какъв е срока, в който това изследване трябва да бъде готово? Ще направим всичко възможно да се случи до края на тази седмица всичко това. Потърпевшите ще бъдат ли обезпечени по някакъв начин? Ами сега в момента се прави проверка дали са напълно законни гаражите. Доколкото знам, потърпевши само един собственик, който има три гаража. От собствениците на гаражите знам, че само първите три се ползват, другите гаражи не се ползват от години. Най-вероятно заради това не са ги ползвали, защото да има свачеще тук. Не свачеще, а срутище. Такова свачеще за първи път ли се случва? Ами, аз съм в общината от 10 години вече. За първи път се случва това нещо. Благодаря ви много, господин Милев. Колеги, това беше от тук. Продължаваме да следим събитията. Благодаря ти. Да, за много хора това би било проблем, особено ако ползват тези гаражи, както разбрахме, така че ще продължим да следим и тази тема. А сега към нещо друго, изключително важно и за нашата страна.
Генералният секретар на ООН Антонио Гутериш призова света да обяви извънредно климатично положение. Този призив той отправи на виртуална среща на върха, провеждаща се на петата годишнина от подписването на Парижкото споразумение за климата. Та сега един разговор за околната среда ни предстои с Анона Караджова, бивш министър на околната среда и водите. Здравейте! Добро утро! Да започнем именно с това, което чухме. Да се намалят световните емисии на парниковите газове с 45% до 2030 година в сравнение с нивата от 2010. Ще се случи ли това и как? Може да се случи, ако всички държави проявят амбицията, която прояви Европейския съвет. Знаете, миналата седмица на 10-11 декември се приеха ключови решения, като едно от решенията на този съвет беше да се увеличи нивото на амбиция на Европейския съюз за намаление на емисиите на парникови газове, което доскоро беше обявено 40% достигане до 2030 година спрямо нивата на 90-та година, а сега беше повишено на 55%. Това е една добра новина, след което по генералния секретар, но не отправи призив към всички държави в света, като направи тая чудесна символика за извънредно положение с аналогия на пандемията, че става въпрос за много спешен проблем. В резултат на това няколко държави от най-големите емитери на парникови газове реагираха на този призив. Това са, например, Китай, това е Джо Байден, новоизбрания американски президент, заяви, че още в първия ден встъпване на длъжността ще се върне отново към Парижкото споразумение. Това дава шанс нещата в света да се случат. Разбира се, очакват се какво ще кажат Русия, Бразилия, Австралия, които все още не са заявили нови по-амбициозни нива. Да, но до сега, като че ли заявките за всичко това, което говорим и в момента, не липсваха. Въпросът е с политиките, които се провеждаха и се провеждат. Те достатъчно ефикасни си. Какво трябва всъщност да се направи, за да се случат тези неща и на практика? Трябва цялото общество от политиците, които вземат решения и водят страните си напред, през бизнеса и гражданите, всеки в ежедневието се да помогне за това, за да се случат нещата, за да не стигнем до там, че в резултат на така наречения парников ефект да се достигне до ситуации, в които наистина температурите ще бъдат повишени до нива, които ще доведат до катаклизми, до изчезване на биоразнообразието в огромни екосистеми, като например в Амазонските гори. Това е част от проблема, изсичането на тия гори, въглишните централи. Много са аспектите. Това е на практика ежедневната дейност на всички. На всички. От обикновения човек в ежедневието до бизнеса. И това е освен всичко останало, освен екологичен проблем и е много сериозен икономически проблем. В резултат на това решение се очаква Европейската комисия да предложи нов законодателен пакет, който да разпредели задълженията по страните членки. Хубавата новина е нещо, което допускам, че силно, че нашето правителство направи възможното да се договори нещо, което допреди дни не беше допустимо. А то е, че като преходно гориво за страните до 2030 година се допуска и природния газ, а вероятно и атомната енергия. Така че това е много сериозен шанс за нашата страна по-безболезнен да мине тоя преход до 2030 година. Нека да поговорим още за това къде е България в тези разговори, защото например, тук тема особено сега отново е и мръсния въздух. България отново ще бъде съдена за това, че не се спазват нивата, които трябва да бъдат спазвани. Какво прави нашата страна, що се отнася до екологията? Нещата, какво трябва да направи? Абсолютно права сте. Нещата са свързани и навързани. Всъщност, ако за хората парниковите газове са някакси имагинерни, тъй като те не замърсяват локално на местно ниво околната среда, а независимо от коя част на света те се излъчват, създават парников ефект, то същите тия емисии, например от автомобилите,
от въглищните централи, от индустриални процеси, на практика създават и замърсяване на въздуха с прахови частици, което е проблем за нашата страна, или пък с азотни окиси, което е голям проблем за Германия, Франция и някои други страни. Така че, решавайки въпросите за намаляване на парниковите газове, на практика ние решаваме въпроси с околната среда, свързани с чист въздух, свързани с намаляване на загубата на биоразнообразие, свързани с осигуряване на вода, която в резултат на климатичните промени става все по-оскъден природен ресурс. Отварям само една скоба да кажа, че от миналата седмица в Калифорния, например, водата е включена като фьючерс. Тоест, това е вид както се търгува златото, петрола, по същия начин в Калифорния, в която всички знаят имаше опустошителни пожари, безводие, на практика стигна до там, че това стана стока, която е търгуема на фондовите борси. За безводието в нашата страна също ще поговорим, но ми се иска да изчерпаме и темата за мръсния въздух, защото, например, в София често говорим за това и трафика, и битовото отопление. Ако погледнем към Гълъбово, а и Перник, веднага ще кажат тецовете, пък там замърсяват. Тогава в какво виждате вие решението? Решенията, поне по отношение на София, са ясни, тъй като тук основният източник на замърсяване е битовото отопление на дърва и въглища. В София няма тецове, които са на тия горива, така че смятам, че това, което е предприела Столична община като основна мярка, а именно програмите за подмяна на отоплението, подпомагане на домакинствата за отопление, които се отопляват на дърва и въглища, да сменят с нови екологични уреди, с алтернативно екологично отопление. Това е решението и това е най-бързата мярка. Вече над 5000 домакинства в София са подали молба. За около 20 000 се очаква в рамките на следващите две години да бъдат подменени. Надявам се гражданите да бъдат активни, да се възползват от безплатната подмяна, защото ако не го направят, е възможно, ако не се достигнат добрите нива на качество на въздуха, общината, не само Столична, а всички, които са замърсяване, да ведат зони за ниски емисии от битови отопления, което означава забрана за изгаряне на дърва и въглища в целите градове или в някои квартали, в зависимост от конкретната ситуация. Така че призива към хората е възползвайте се от тези програми. Все още да има такава възможност. Другата важна мярка и за София, и за другите градове с проблеми и с качество на въздуха е редовно миене на улиците, тъй като прахта, която идва от вятъра, която идва от калните камиони, които излизат от строителните обекти, понякога от Сахара има пренос, трябва да бъдат измити, за да не се случва така нареченото ресуспендиране на праховите частици от пътните платна, от тротуарните настилки. Това са мерки, които не са сложни. Разбира се, нашето поведение. Нека да ползваме винаги, когато можем градски транспорт, когато можем да вървим пеша, това е или да караме велосипед. Това е всъщност свързано и с нашето добро здраве, така че всеки от нас може да направи нещо с ежедневното си поведение. Въпрос на отговорност, както казахме. Да поговорим и за водните ресурси. Вече преживяхме една водна криза в Перник. Сега чуваме предупреждение за друга такава по Черноморието, Бургаско. Има ли такъв проблем? Всъщност предупреждението е много отдавна. Още 2000-та година тогавашното правителство на Иван Костов прие спешно програма за мерки в условията на засушаване, тъй като 2000-та година, ако си спомняте, беше изключително суха, безводие. Имаше режими на вода в много райони на страната и се прие 10-годишна програма за строителство на язовири, както и други подходящи мерки. За жалост, почти нито една не се случи. Включително предвидения тогава за строителство до 2010 година язовир Раянци в Перник не беше достроен. И това, което беше предвидено, че ако не се случат тия инвестиционни мерки, се случи и, между впрочем, няма да бъдат изключения случаите като в Перник бъдеще, тъй като изследванията, които направихме допълнително през 2010 година, показаха, че на практика в страната ни има достатъчно водни ресурси, като се взема предвид и водния ресурс на река Дунав.
който е наистина много сериозен ресурс и голямо богатство, че минава покрай нашата страна. Но за това трябва да има ясен план за всяка водоснабдителна система, като говоря не само за питейна вода, а и за промишлеността и селското стопанство, тъй като това е нашата икономика, да имат резервно водоснабдяване в случай на такива сушеви години. Резултатите от борбата с климатичните промени ще дойдат на много бавно. Това не е магическа пръчица, така че тия периоди на суши, много дъждове и наводнения, което пък е другата страна на проблема, наводненията, ние трябва да сме подготвени за тия ситуации. Да, но и водната криза винаги се свързва и с това, че и много вода се губи по улиците буквално, по трасетата на ВИК мрежата. За това сме говорили с вас. В тая посока се прави доста повече в рамките на населените места, тъй като в периода от 2007 година до момента поне 3 милиарда лева, ако не и повече, са изразходени от европейски фондове и национални средства, както и малко средства от общините, за подмяна на уличните водопроводни мрежи. Но загуби все още има, нали така? Но загуби все още има, огромни са и това е едно от нещата, които продължава да се осъществява като проекти и се надявам, че ще се възползва страната ни от новите еврофондове. И това е едната... И то не само... И не само за водоснабдителни и канализационни системи в населените места, а най-вече за осигуряване на алтернативно водоснабдяване за всички нуждаещи се отрасли. Това е бита и индустрията, селското стопанство. Много, как да кажа, приветствам това, което чух от министър Танева, министъра на земеделието, че на практика това, което ще се възползва Министерство на земеделието от средствата от възстановителния план е за възстановяване и строителство на нови системи за напояване, тъй като в условията на засушаване в резултат на климатичните промени на практика се очаква, че няма да достига водата, а тя и сега не достига за напояване. Както всички знаят, вече се предлага да се трансформират два от язовирите от напоителни в водоснабдителни за населението, но по никакъв начин не трябва да поставяме в конкуренция дали хората ще пият вода или ще имаме икономика. Трябва и двете неща да се случват. Да, разбира се, но като казвате европейски проекти, другото нещо, което винаги се случва и се случва и в момента е покачване на цената на водата, за да може ВИК дружествата все пак да изпълнят своите бизнес планове, инвестиции и прочие. Това вариант ли е в момента? Няколко са източника на финансиране на тия системи. Едната от тях е именно справедливо повишаване на цената на водата срещу предоставянето на съответните услуги като количество и качество, което, нали, е много важно нещо. Към допълнение към европейските и национални фондове за огромните инфраструктурни проекти. Това обаче трябва да става прозрачно, хората да знаят, ако се повиши цената на водата, какво точно до година ще се случи? Какво получава също това? Да. Дали ще бъде по-добро пречистване на питейната вода? Дали ще се подменят водопроводи по определени улици? Дали ще се направи нова канализация там, където няма канализация? Когато хората знаят, когато има ясен план, това ще се приеме по-добре от хората. Между другото е правена и такава социология при няколко години. Хората казват да, ние сме съгласни, но искаме да знаем защо, къде отиват нашите пари. А и другото нещо много важно, което беше още 2010 година прието по мое предложение от парламента, да се въведат така наречените водни помощи за хората, които са бедни и уязвими. За жалост това не се е случило и чакам това да се случи в скоро бъдеще, за да може наистина това да е един от инструментите, цената на водата, която да осигурява средства за така необходимите ни инвестиции. Защото иначе ще сме с ниска цена на водата, но ще стоим без нея. Социално поносима, както тук казват. Много благодаря за този разговор. Останете сега с новините по света и у нас в 8. А веднага след това ще направим един анализ на 2020 година и по-скоро как хората я възприемат като лоша или добра. Останете с нас.
Добро утро, отново ви казваме, уважаеми зрители, на вас, които сега се присъединявате към нашата компания. От самото начало на днешното ни предаване говорим за това каква би била равносметката на всеки един от нас за края на 2020 година, каква година имахме. Наистина, някак неусетно дойде времето именно за едни такива равносметки. Та за това и ще говорим в следващите минути с психолога Ани Владимирова и психотерапевта доцент Румен Бастанджиев. Добро утро. Добро утро. За основа на нашия разговор ще използваме едно изследване на тренд по поръчка на Вестник 24 часа, посветено именно на гласите на българите за отминаващата 2020 година. Като че ли по-скоро негативни обаче са тези оценки, може би вече сте се запознали с това. Например, 80% са на мнение, че 2020 е била лоша година за България, 39% от българите е била за лично за тях добра, а за 47% лоша лично за тях. На какво се дължи това? Само за всичко, което се случи около COVID-19 ли? Не, разбира се. Нагласите на хората могат да бъдат измервани. Факт, и те са измервани. И те са основно в две посоки. Винаги са биполярни. Положителни или отрицателни, защото са свързани с насочеността на нашето мислене, с дълбоката личностна диспозиция на личността, с някои от ценностите, като труд, пари и любов. А ситуацията, в която живеем през последната година, промени усещането за пространство и време. Тя ни затвори в едно малко пространство. Времето се разтегна и ни даде възможност да мислим, да направим преоценка на много от нагласите и убежденията си. За едни от хората, които много бързо се ориентираха или просто бяха в бизнес, който в момента е в разцвет, защото се променя целият пазар, технологиите почват да имат различна стойност, тя беше успешна, защото е като една възможност да попаднеш в нова територия. Но всички хора, които бяха свързани с рамките на стария начин на живот, загубиха голяма част от сигурността и стабилността си. Да не говорим, че усещането за щастие в човека идва от усещането за свобода, от усещането за планирането на простите неща, като рожден ден, сватба, бал, което изключително много се промени в голяма част от хората като опозиции. И всичко това доведе до това биполярно оценяване на ситуацията или като крайно негативна. Сега има една, за мен една особеност, че силната личност, силния аз, има много гъвкави нагласи, много отворени. Той много малко се влияе от външните събития. А слабия аз е много по-ригиден, което показва, че личностно българинът не е силен. Което мен не притеснява. Извадиха ни от зоната на комфорт и това, че трябваше да се нагодим спрямо ситуацията ли ни направи по този начин песимистично? Да, в някакъв смисъл, още с началото на тази криза имаше послание, че това е война. И че ние трябва да се мобилизираме, ние трябва да променим радикално живота си, за да оцелеем в тази нова ситуация. Но на мен ми се иска малко да сменим този ракурс статистически, където средностатистически се опитваме да дадем някаква обща оценка за българина, като някакво животно такова с едно лице. За мен най-ценното у нас българите е, че има много лица, че сме безкрайно разнообразни и може би сме феноменални по света точно с това, че имаме невероятен спектър от реакции във всички области. Сега това, че някаква по-голяма част от хората са се парализирали в тази ситуация, изпитали се страх в началото, тук може да коментираме дали не беше малко преиграно така плашенето в началото. Но така ли иначе, аз тази година видях един много добър спектър от възможности, сред които хората имаха шанс да избират. Кое е това, което в тази ситуация ми дава възможност да се развивам, да направя нещо повече от себе си. Както във всяка една военна ситуация всъщност. Ако се загледаме в човешката история, един от най-големите подеми в развитието на технологиите става след Втората световна война. И аз се надявам, че сега ще се случи нещо подобно, но то ще се случи точно в сферата на психологичното. Защото видяхме, че тези мерки, които се предлагат официално навсякъде по света, дистанциране, дезинфекциите и нататък, външната защита, те разбира се са ефективни, но те не са достатъчни. Все повече, като че ли днес излизат постиженията на съвременната междуличност на неврофизиология, това е един изключително ценен клон в съвременната наука за човека, който ни дава възможност да разбираме какво огромна роля има нашата психика, нашето съзнание върху това как работи тялото и върху това как може да реагираме на всякакъв вид такива заплахи, които тук нататък начакат. Нали? Ясно е, че това няма да е последната епидемия. И че да и се скрием по дубките, няма да... И тя не отминала, предупреждават, че нещата продължават така или иначе. Сега, точно това е, което е според мен в основата на тези
по-различни нови избори, които човек прави. Да се обърне към себе си и да види, че най-стабилната защита, не само срещу вируса, но срещу всички основни хронични заболявания, които скъсяват човешкия живот и инвалидизират, е в това по какъв начин ние постигаме хармония в себе си и как се свързваме с света, с хората около нас. Нещо, което също видяхме в това изследване, за което също е ставало дума и преди, е, че хората все пак като положително отчитат факта, че имат повече време сега за себе си, да останат вкъщи, да видят дома си, ако щете, включително да обърнат повече внимание на семейството си. Само че оказали се, че и много хора не знаят какво да правят с толкова свободно време. То е, може да се каже, че не е точно свободно време. И е факт, че ако в първия локдаун работодателите бяха повече фокусирани върху консолидирането на финансовия ресурс, за да се справят, в момента във втория най-големия фокус е върху HR-ите. Хората, които отговарят именно за човешкия ресурс и за неговото богатство. Текат едни спорове за локацията, от която да се работи. Но това пък дава на хората една огромна свобода да могат да работят от всяко място. Така че в момента просто става едно преструктуриране, както каза и доктора, на фокуса на личността, на приоритетите, които имат. Аз мисля, че просто като през една лупа, там където имаше проблеми, точно поради невъзможността да ги разсеем и да излезем от средата, те се засилиха и тласкат хората към вземане на решение. А там където имаше покълнали семена на щастие, на разбирателство, времето даде компресията на това те да избоят и хората да реорганизират живота си, да почнат да се радват на малките неща. Но извън идеята за българина като животно, която е много хубава, искам да кажа, че за пореден път аз винаги съм имала поглед върху историята. Виждам колко сме добри на старта и колко сме слаби на маратона. Защото когато всичко това започна, ние бяхме единни, стегнати и консолидирани. Сега, за съжаление, нито дисциплината, нито насочеността са на толкова високо ниво. Но понякога трябва много да се обърка, за да се оправи. Така че аз подкрепям идеята, че в крайна сметка очаквам да се пренареди ценностната система. Но това няма ли общо и с други данни, които също останаха ясно в последните дни, че хората вече искат и мерките да се отхлабят, че дори не вярват толкова много в тях. Тоест, кое натежава в момента, че ние сме един недоверчив народ? Някой ще ни казва какво да правим, откъде на къде? Или това, че търпението ни се изчерпва по някакъв начин? Нека да се откажем от тези общи заключения. Какви сме? Ние сме всякакви. Различни сме. А въпросът е да може да използваме това различие по добър начин. В тази ситуация аз съм убеден, че тези мерки вече трябва да се разслабят, защото една голяма част от хората се срещнаха с вируса и аз се срещнах, за 3 дни го приборих. Видяхме, че не е чак толкова голямо чудо, но въпросът е тук да видим какво от тази ситуация може да вземем като ценен елемент, който да използваме в бъдеще. И тук, според мен, излязаха много хубави черти на българина, които могат да се използват и аз съм сигурен, че ще се използват. Но недоверчивостта е едно от тях, със сигурност. Вижте, конспиративните теории как покълнаха в нашата страна. Добре, в някаква степен и те вършат работа. Нали, даваме си сметка, че сме в един враждебен свят, който кой знае защо иска да ликвидира, което си е така. Не сме се родили и не живеем в рая, нали? Но въпросът е да намерим ресурса как да оцеляваме в такъв свят. Как? Кои са как другите неща? Как да превърнем врага в наш партньор? Как да намерим някакъв нов баланс в тази ситуация, в който отново да се чувстваме добре с възможности да се развиваме? И аз мисля, че точно това излезе. Окей, определени неща, в които бяхме свикнали. Примерно аз като университетски преподавател, нали, много добре в лична среща с студенти, нещата върват. Изведнъж локдаун. Онлайн комуникации. Също, значи, тази нова възможност от една страна дава шанс да се научат нови технологии, чрез тях да се дава допълнителен материал и т.н. Но в същото време показаха как не може да минеме без лична комуникация. Как не може цялото образование да мине онлайн. Тук основната фигура е присъствието, харизмата на преподавателя, личното взаимодействие. Така че в тази криза, според мен, стана и ясно и колко важна е личната комуникация между хората. Защото когато ние се лишим от тази лична среща, нали, когато сме принудително изолирани, на практика ние губим един от основните ни козове в борбата с вируса. Любовта е това, което ни дава най-голямата сила. Ние няма как да си я дадем онлайн само.
Разбира се, в тази ситуация се научихме и как онлайн да обменяме любов, което пак е добър вариант. Разговора за любовта след малко, защото той е много важен. Но нека да минем и през страха. Защото едни казват, именно страха ражда тези конспиративни теории, за които аз заговорих. От друга страна пък, прекаления страх ли наблюдаваме в момента за личното ни здраве? Дори и това да не посмеш да докоснеш близък човек, само и само да предпазиш себе си или него. Такава крайност ли изпаднахме от страх? От една страна има много голяма пандемична умора. Човек може да се консолидира за някакъв период от време, но ако ситуацията, посланията не се променят, настъпва тази пандемична умора. От друга страна, в нашите потребители, които са от чужбина, ни прави много силно впечатление, че вече почти навсякъде има загуба на близък, има познат, който страда. Придобиването на лице на опасността и приближаването до хората им действа вече изключително първично на физическо ниво, което да, качва до голяма степен страха. Като прибавим и невъзможността да се свържиш с хората, които обичат, много често те коментират огромното чувство за вина, за пропуснати моменти, за пропуснати близости, което допълнително води човека до една екзистенциална самота, изолация, която също качва страховете. Но аз не искам да съм песимист и не съм съгласна с доктора така да разпофичва социалната психология с лека ръка. Така че смятам, че големият плюс на ситуацията е в това, че в момента ние действително имаме една изключителна технологична акселерация. Имаме едно преосмислене на човешкия фактор, защото водещо в HR специалистите е мисълта за така наречения human capital. Нали? Всички мислят за човешкия фактор. И най-вече ние трябва да сме много щастливи, защото нашата дума започна да се чува и хората да се интересуват от това, което минаваше като част от пейзажа на времето. Така че смятам, че това, което най-много може да помогне на хората в момента, защото аз също мисля конкретно празниците, за да ги преосмислим в положителна светлина, е хубаво да се фокусират върху един или два приоритета, които са водещи, в които имат споделеност, в които имат любов, която ги води, а всички битки, които и конфликти ще дойдат отстрани, просто започнат да ги определят дали са битки, от които има смисъл или няма смисъл. Защото ако мъжът ти си стиска пастата с зъби през средата и това те повеси, няма да промени нито социалното, нито психологическото здраве. Ето така се променят нормите, праговете на търпимост ежедневно, в малки стъпки. И за мен това е плюс от цялата ситуация. Тогава къде и кое е повече? Егоизма към себе си и наистина това да просмислиш собствените приоритети себе си в тази ситуация? Или пък се научихме да обичаме повече? И себе си и околните. Защо да ги противопоставяме двете неща? Според мен, едно от нещата, на които тази криза може да ни научи, е да мислим интегративно. Когато по традиция се задават такива противоположности, егоизма срещу сплотеността, чувството ни за взаимна свързаност, общо благополучие, двете неща са много тясно свързани. Именно в тази ситуация ние откриваме как, за да бъдем здрави, за да можем да се преборим с страха, който е във всяка една битка, първото оръжие, което се използва, е страха. Нали, когато са тръгвали древните войни, са си слагали някакви ужасяващи маски, рисували се, за да сплашат противника и да го парализират. Ние по същия начин бяхме парализирали в началото, нали, когато видяхме военни униформи и така. За да може да се преборим с тази ситуация, за да се почувстваме стабилни и сигурни, за да мобилизираме нашата вътрешна защита, имунната ни система, ние трябва да имаме много здраво, стабилно чувство, че сме свързани с хората, с които живеем в семейната общност преди всичко. И точно тук според мен е това, което в тази ситуация ни позволи да обединиме любовта към себе си с любовта към другия, с любовта към тези, с които сме едно цяло, един организъм. Ако това нещо не го постигнем, ние сме много уязвими, не само към вируса, но към всякакви други враждебни агенти. И ще загубим битката. Всяка една битка се печели от тези, които успяват да се сплотат. Даже има еволюционни теории, които твърдят, че противно там на Дарвин, нали, оцеляват не тия деца с най-големите мускули, зъби и не знам какво си, а тези, които са успели да се консолидират и да действат като цяло много по-мощно, отколкото отделните индивиди. Според мен в момента това е голямото предизвикателство. Тоест, да се оцелеят тези, които имат любов, които имат семейство, които имат подкрепа. Които успяват да се сплотат и които успяват да видят собственото си благополучие през благополучието на хората около тях. Тоест, мислят интегративно.
За мен това е пулката, която ако може да се изведем, ще излезем с победа от тази битка. Да, но вие казахте, ето сега някой стиска пастата за бине така както трябва и нас преди това ни е побъркало. Сега отбръщаме ли по-малко внимание? За това искам да добавя към казаното от доктора, че освен да се сплотят, хората трябва и да се променят. Защото адаптацията е тази, която ни включва в новата реорганизация на обществото и на света. Така че един фокус върху ценното, върху значимото, ние сме принудени да го направим, защото през последните години посланията към нас бяха много разнопосочни. Ние не можехме да фокусираме вниманието си от най-различни интереси, възможности, докато сега сме принудени да фокусираме вниманието си върху значимите неща и те ще доведат и до това ние да променим навиците си, освен да се сплотим и да се променим. Без промяна няма да стане. Сега само един детайл да допълня. Разбира се, тази промяна идва от там, че в новата ситуация в отделната общност, семейната, да речем, ако говорим, всеки от хората, които са, реагира по различен начин. Ние виждаме, че сме различни и затова преди да има една интеграция, така да се каже, на по-високо ниво, неизбежно се минава през диференциация. В новата ситуация всеки отделен човек търси своя индивидуален, оптимален отговор към това, което се случва. Той се променя, може би в някакъв момент се отделя от семейната цялост, нещо развива в себе си, нещо ново прави като развитие. Ако залетим тогава доктора, ще отидем в дисоциираното възприятие, ще объркаме така, хората да се спрем. Не, логиката е по-простичка. Най-напред се диференцираме и след това се интегрираме. Нали? Това са два взаимно свързани процеса. И ако можем да се интегрираме, защото интеграция означава свързане на диференцирани елементи, все пак трябва да сме различни, за да бъдем нещо по-богато, успешно, когато сме заедно. Ако диференцирайки се, мислим за това как да се интегрираме в един следващ момент и това е един непрекъснат цикъл, който върви. Мисля, че ще бъдем много по-успешни в битките. Тази тема 20+, да я четат. Нека по-възрастните да се по-спокойни. Да, нека да заговорим обаче за нещо друго. Ние започнахме всъщност и така този разговор, че възприятието ни за щастие или нещастие е доста различно и по различен начин всеки може да го дефинира. Но така или иначе, отново, ако говорим за общи нагласи, много от българите казват, че и 2021 няма да е кой знае колко различна и кой знае колко щастлива и положителна и така нататък. Защо отново тръгваме по-скоро песимистично настроени? Ами защото има един много прост закон в психологията и той е свързан с така наречените аспирации за постижения. Колкото повече успехи имам, толкова по-големи очаквания да продължа напред имам. Колкото повече започвам да се провалям, толкова по-малко очаквам да се справя. Успелите хора са нещастни хора, така ли? Не говорим само за успелите. Говорим за това, че имахме една поредица от провали като цяло през този период хората и за това нямаме особени очаквания, че има на какво да стъпим, за да се справим. А тези, които успяха, повярвайте ми, те са още по-устремени към успеха. Точно заради този закон за аспирациите. Има толкова 20+ годишни, които направиха стартъпи, които направиха милиони, които в момента нямат никакво усещане за изолация, защото те плуват във виртуалния свят. Те са свързани с всичко по света. Така че е много относително. Аз всеки път, когато дойда при вас, говоря за поколенията. Но младото поколение, което е технологично компетентно, то в момента усеща потенциала. А старото, което се чувства изгубено и объркано, е по-песимистично, разбира се. И затова там е характерно да няма кой знае какви очаквания. Но това, което се надяваме, именно това сплотяване между различните гледни точки да се получи. Защото парадоксално младите хора все пак физически трябва да се свържат с по-старите, а старите да достигнат до нещо ново през познанието на младите. Така че съм оптимист. Това, което казвате, го виждаме и в изследванията. Между другото, младите хора казват, че са по-щастливи, възрастните нещастни. Това е защото чуваме различни гласове. Винаги ще има песимистични гласове. В нашата народопсихология това е една много здрава традиция, нали? Така на апокалиптично мрачно виждане на бъдещето. Да, то два пъти се казва, означава. Сега, в същото време аз съм напълно съгласен с това, че точно това младо поколение, технологично компетентно, което в тази ситуация открива нови шансове за просперитет, носи, така да се каже, заряда на това, което по-нататък би ни дало шанс за едно добро развитие. Но тук, според мен, се случва и нещо друго, което е много важно. Става дума не само за технологична компетентност, защото само IT специалистите трудно биха се справили. Аз постоянно имам среща с млади хора, които са изключително отворени към духовното. Които особено в тази ситуация виждат как за да просперират в какъвто и да е бизнес, трябва да инвестират душата си, трябва да инвестират емоции, трябва да инвестират харизма.
само с технология не става. Трябва да има душа, която да дава енергия, която да пали огъни. За това има много ясно обяснение. Сега, разбира се, това е което задвижва нещата. И според мен, ако някаква промяна ще последва след тази 2020 година, която за много хора е някаква портал, отваряне към някаква нова реалност, е шанс точно тези млади хора, технологично компетентни, с отворени души, с горящи сърца, да могат да зададат една алтернатива, която да бъде пъти по който да се върви по-нататък. Трябва да приключим този разговор, за съжаление, който няма как да изчерпваме. Хората, които са песимистично настроени, най-вероятно те ще останат някъде в периферията. Наистина, на финал, една дума. Рецептата вашата за успеха и по-добрата година 2021, каква е? Определено ще е по-хубава 2021 година, защото можем да си я направим такава, ако искаме. А вашата рецепта каква е? Как? Как да направим по-добра? Фокус. Фокус върху хората, които обичаме. Благодаря ви. Очаквам ви отново, защото наистина за мен разговора беше изключително интересен. Надявам се и за нашите зрители нещичко всеки от тях да е разбрал, да е чул и да изпробва, пък да много му се получат по-добре нещата и през следващата година. Дай, сега се прехвърляме в Русе. Там кампания за закупуване на специална апаратура за извличане на плазма за преболедували, от преболедували COVID-19 започна. Тя струва между 30 и 50 хиляди лева и ще бъде инсталирана в университетската болница. Повече обаче сега от Теодор Стамбулиев. Ще разберем. Добро утро! Доктор Константинова, кажете какво всъщност породи тази идея и какво наложи да се иска подобно нещо? Тази идея се породи от факта, че няма план от централно ниво, няма никаква надежда да бъдат снабдени чрез програми от Министерство на здравеопазването, различни градове, да не говорим за областни, с апаратура за извличане на реконвалесцентна плазма. Да, но Русе все пак не е от малките градове. Предполагам, има и по-малки градове, където има подобна апаратура. Защо така се получава? Да, така е. Ние сме свикнали Русе да бъде игнориран по различно време и по различни поводи. И заради това, както се казва, съдбата на давещия се в негови ръце. И реших, че е крайно време да направим отново нещо за Русе, както беше през пролетта за PCR тестовете, така и сега. Това ме провокира вчера на сесията на Общинския съвет да направя предложение за начало на акция за събиране на средства за закупуване на такава апаратура. Това е много важно. Така, всъщност, в момента каква е ситуацията тук, за да се извлече подобна специализирана плазма? Какъв е механизма? Момента. Ситуацията първо по отношение на COVID-инфекцията е много сериозна, както е и в цяла България. Смъртността знаем, че е голяма. Колегите, болниците, 4 бази имаме, правят изключително самоотвержени усилия в работата си, но трябва да им дадем още едно оръжие в ръцете, а именно използването на тази плазма, като е важно ние тук на място да имаме възможност за извличането й, а не да чакаме Плевен, да минават дни, а в същото време да губим животи или здраве на хората. В момента колко време се изгубва с този механизъм носене на плазмата в Плевен, преработката, връщането и тук? Това абсолютно точно и коректно не мога да цитирам, но искам да кажа, че с приложена на време реконвалесцентна плазма на пациентите можем да спасим здравето, усложненията, да преминем много по-лесно инфекцията и живота им. Заради това толкова много настоявах, получих подкрепата от страна на кмета, обърнах се и към областна администрация, към НПО-та, към гражданите на Русе, който с каквото може да помогне. В момента се запознаваме с фирмите производители, представителите им, апаратури и според това, което е най-удачно за нас, имаме база, имаме специалисти в
хематологията, трансфузионната хематология. Смятам, че ще бъде организирано всичко. Въпрос на добра организация, логистика и добри намерения, които обаче трябва да се осъществят, а не да останат само като намерения. Всъщност, на практика, вие казвате, имате специалисти, но има ли специалисти, които са способни да работят с подобна апаратура тук или ще трябва да преминат през някакво специално обучение? Доколкото знам от различни статии, ще се премине през някакво обучение, което не изисква много време, но в същото време това, което ще имаме като оръжие в ръцете на медиците, отново казвам, ще бъде от изключително голямо значение за спечелване на битката. Може да не се спечели войната, но ще се спечели битка, след това с ваксините и с повече дисциплина. Смятам, че ще може лятото да го посрещнем много-много по-спокойно. Благодаря ви. Надявам се наистина тези средства да бъдат събрани максимално бързо и да бъде създадена организация. Това е от нас, колеги. Благодаря ти, Теодор. Още един штрих към тази тема. Доброволци се включиха в битката с COVID-19, за да помагат на медиците от бърза помощ във Варна. Денонощно те оказват съдействие при пренасенето и транспортирането на трудно подвижни хора. Заради многобройните повиквания в линейките има само шофьор и лекар, а без помощ хората с увреждания не могат да се придвижат от жилището си до линейката и от линейката до болницата. Петя Иванова сега разказва още. Здравей! Здравейте! Намирам се пред Центъра за спешна медицинска помощ във Варна. Тук само през изминалата нощ 8 екипа, които са били дежурни, са се отзовали на близо 40 адреса. Забелязахме, че цяла сутрин тук линейките не спират, дори и в момента, само преди секунди, една от тях замина на поредният си адрес. Наистина ситуацията е много напрегната, затова в помощ на спешните медици ще се отзове отряд от доброволци. Кога и как ще става това, сега ще разберем от инженер Руси Русев, който е един от доброволците. Здравейте! Вие ще помагате на нашите медици от бърза помощ, но при какви обстоятелства ще става това? Здравейте! Добро утро на зрителите! Доброволно формирование Варна е отряд от професионално обучени доброволци към кмета на община Варна на подчинение. Преминали сме съответните обучения, основно пожарникарски модули, но и по първа помощ. Имаме раздадено защитно предпазно облекло, помощна екипировка, помощни технически средства за гасение на пожари, за реакция при наводнения и други. И предвид ситуацията през тази година и основната нужда от помощ, така леко пожарите са останали на заден план и се налага да се включваме в помощ и в други дейности. Предвид усложнената обстановка на спешна помощ из цялата страна, натовареността на екипите, сме обсъдили варианта да може нашия екип от доброволци да съдейства на спешните медици при нужда. Значи там редът е следния. При недостиг на свободен екип, втори, когато има трудно подвижен, тежък пациент, няма кой да го свали от жилището до линейката, после от линейката в съответния спешен център, болница или друго заведение, има нужда от работна ръка, от физическа сила. Какъв е реално редът, ако един трудно подвижен, както вие казахте, пациент, има нужда от вас да му помогнете, той обаче на кого трябва да звъне, с кого трябва да се свържи? Пациента при всички положения се свързва по реда с лекуващ лекар, ако е спешна нуждата с спешна помощ на телефон 112. Оттам вече медиците, нали, си разпределят адресите и си поемат работата. Обикновено, почти ежедневно се налага да ползват съдействие от силите на пожарна безопасност и защита на населението за пренасене на трудноподвижни пациенти. Но в случай, че и пожарната в този момент е на друго происшествие, тъй като и за тях сезона вече е доста натоварен, и не може да реагира веднага, ние можем да се отзовем екип от 2, 3, 4 души, колкото се наложи в рамките горе-долу на половин час. Имаме раздадена нужната екипировка защитна, както ще видите тук колегата Денислав Попов, който е от екипа на нашия отряд. Той е облечен в момента с защитното облекло, предоставено ни от общината в случай, когато ще помагаме на спешна помощ. Това е цял гащеризон, предпазен, маска, шлем, ръкавици. Това, което имат. Колко души сте в момента, които можете да помагате? Числеността на отряда ни на доброволно формирование Варна към момента е 26 човека.
Като набираме нови кандидати, бих призовал, който има малко свободно време и много желание да помага, да се научи на доста полезни неща за реакция при кризи, пожари, други извънредни ситуации, да заповяда и да се включи в състава на доброволно формирование. Около 50 човека още можем да, до около 75-6 човека е по норматив за община като Варна. Много ви благодаря. Сега ще разговаряме с заместник директорът на спешната помощ във Варна, доктор Иван Здравков. Добро утро казвам и на вас. Тези младежи искат да ви помагат, но имате ли нужда от помощ? Както разбрахме, вие на денонощие поемате близо 100 случая на спешни пациенти. Успявате ли да реагирате на смяна? Обаче имате не повече от 8 човека. На смяна говорим. На смяна по щат имаме 9 екипа. 9 екипа, да. 9 екипа, които са по щат. Обикновено графика не е запълнен, но понеже винаги има и болни, сега и предвид новата установка, но работим с минимум 7 екипа. Гледаме да оставим не по-малко от 7 екипа, защото... Успяваме с кое? Да поемете всички пациенти. Ние пациенти ги поемаме. Въпросът е дали можем да ги поемем на момента. Но на момента, преди с епидемиологичната обстановка, не винаги можем да поемем на момента, тъй като тези новото заболяване COVID-19 изисква малко по-дълго време на обслужване. Предвид заетостта в болниците, дали има свободни места в коя болница, предвид това, че трябва да мине през координационен център, да бъде прегледан. Което означава, че все пак линейките закъсняват. Линейките, да. Някакъв път закъсняват, наистина. Все пак ние провеждаме телекомуникационен триаж и определяме най-спешните пациенти. Примерно инфаркт, белодробен отток, остър хирургичен корем. Ние пращаме линейки там, където наистина минутите са само да ви попитам. Да, благодаря ви. Само да ви попитам. Имате ли достатъчно спешни медици и линейки, които да са добре оборудвани в случай, нали, на тежки случаи на COVID-19? Да. Благодарение на Министерството на здравеопазването всичките линейки почти са нови. Очакваме още нови линейки. Те са напълно оборудвани по европейски стандарт. Линейки имаме достатъчно. Имаме си резервни. Старите линейки са необорудвани. Имаме си достатъчно медицински персонал, който по щат е запълнен. Изключая болните, но болните ние можем винаги да извикаме някой колега да помогне извънредно. Така че ние проблем от към оборудване, линейки, медицински екипи ние нямаме. Много ви благодаря. Това, което разбрахме, е, че има нужда поне от още 50 доброволци, които да помагат на спешните ни медици. Дано да има хора, които да се отзоват. Благодаря ти, Петя. А сега към анализа, на което очаквахме отдавна и което следим в ефира не само на нашето предаване, знаете, в новините по света и у нас. Сложното и дълго гласуване за президент на Съединените щати приключи без изненади. Новия президент е Джо Байден. Но за това и за този последен етап от гласуването ще говорим сега с Константин Вълков, журналист. Здравейте. Колега. Здравейте. Гласуването на изборната колегия на Съединените щати се случи без изненади, както каза. Какво точно се състоя в последните часове? Ами то се случва по един малко архаичен начин, между другото. Те се събират от щат в щат, в повечето случаи в най-официалните представителни сгради на съответния щат. Хората се събират, подписват едни протоколи, които са в 6 различни варианта. Един лист отива при президента, един лист седи къде си. Тоест, наистина е малко архаично, но в това гласуване никога не е имало напрежение или каквото и да било, защото резултатът е бил ясен още преди това. И то е чиста формалност, както и в някакъв смисъл и одобрението от Конгреса, което предстои. Този път беше малко по-интересно, защото резултатите бяха оспорвани. От Тръмп продължаваха да бъдат оспорвани, непрекъснато и явно няма да спрат да бъдат оспорвани. Между другото, това, което гледахме преди малко, това е причината за загубата на Тръмп. Защото защо той оспорва резултатите? Всички се питат защо е нарушено неговото его. Представете си един човек, който февруари месец получава, той е ти си президент, ти си в овалния кабинет и получаваш един доклад, едно вътрешно проучване, което в повечето случаи 99% точно, защото идеята на вътрешните проучвания за нагласите са да ти дадат ясна представа какво става. Там се дават доста пари, проучват се
по един по-особен от различният начин ти проучвания мнения и на бюрото му идва един доклад, който трябва да реши той какво ще прави с кампанията за втория си мандат. В това вътрешно проучване, февруари месец, той получи доклад от тогава сния си шеф на кампанията, в който ставаше ясно, че 400 електорални гласа гласуват за него. Значи в щатите има 538 електорални гласа, 270 са необходими да спечелиш. Представете си, ако 400 гласуват за теб. Тоест, той от февруари беше напомпан, грубо казано. Сигурен. Сигурен, че няма как да не спечели. Срещу 78-годишния Джо Байден, най-старият президент в историята и така нататък. Тогава кой го победи? COVID-19, така, така ли? Така, COVID-19. В един момент дори вътрешно крило, и то сериозни анализатори от Демократическата партия, се обърнаха срещу Джо Байден и му казаха, бе, ти си се барикадирал, няма как така да спечелиш изборите и така. Тоест, Тръмп живееше с очакването, че ще спечели. И подобни репортажи, каквито видяхме преди малко, абсолютно аналогични репортажи, съществуваха и по американските телевизии, по малките американски кабелни телевизии от щат в щат. Тръмп не появи абсолютно никаква емпатия, което да, се харесваше на твърдият му електорат. При нас един от щатите, в които бях преди две седмици в Уайоминг, там буквално казаха, че с пушка ще защитават правото си да не носят маски. Тоест този твърд електорат, той така или иначе гласуваше за Тръмп. Но отивайки малко по към Тексас, малко по към предградията, към средната класа и така нататък, хората имаха необходимо след тези репортажи, след това, което се случваше във всяко семейство, от малко повече емпатия и Тръмп, за съжаление, не го направи. Ще поговорим малко повече за това, но за да изчерпаме темата така или иначе за малко по-сложното гласуване, което се случва в Съединените щати. Казахте, до момента тази изборна колегия беше една формална процедура, която сега имаше малко по-различен на контекст. От тук нататък обаче какво се очаква Тръмп да направи вече най-накрая наистина да признае своите загуби? От тук насетне наистина трябва да признае, защото света трябва да продължава напред, неговия вътрешен свят, света на неговата партия, на щатите и така нататък. Непризнаването на резултата един по един отдръпва хората около него, макар че мисля, че около 126 от републиканските представители в Камерата на представителите, те подкрепиха последният напън Тръмп да не признае. Той, ако си спомняте, преди няколко дни губернатора на Тексас направи едно писмо, в което не признаваше резултатите от 17 щата. И Върховния съд, където пък има трима върховни съдии, които са назначени от Тръмп, категорично с едно становище от половин лист, толкова изрядно написано, брилянтно написано, буквално скъса на две всички надежди на Тръмп и на всички от тези, които го подкрепяха. Тъй, че от тук насетне няма никакъв полезен ход. Единственият полезен ход е мирно предаване на властта, каквото винаги се е случвало в щатите. Това, нека за това да поговорим сега, защото се готвиха протести преди изборите, очакваха се такива по време на изборите, та и сега. Има ли изобщо почва за това? Нямаше чак такива протести. Аз обикалях много предизборни секции, то в такива особен тип щати, в малки градчета и така нататък. Всичко минаваше спокойно. Това, което се виждаше по телевизиите, това са десетина протеста, които така или иначе може би винаги. Добре, като казвате, сега сте обикаляли, кое е в дневния ред на американеца в момента? Кое му е важно? COVID-19, президент, новия, който и да е той, економиката на страната? Економиката продължава да бъде важна. Видимо беше подобрението за тези, които примерно през една или две години са посещавали щатите. Наистина, видимо имаше едно подобрение и именно за това февруари, да се върнем към онзи февруари, когато наистина икономиката бележеше изключителен ръст. Данните тогава казваха, че от последните години на Кенеди не е имало толкова ниско ниво на безработица, толкова висок брой на отваряне на нови работни места и така нататък. Защото президентът беше бизнесмен ли? Бизнес модела Тръмп и подейства. Едни биха казали, че това е инерция от предишните 8 години на Барак Обама. Другите биха казали, че това е бизнес модела на Тръмп. По-скоро е второто. Макар че с много устарели архаични мерки, които подкрепяха локалното производство, неща, които си отиват вече така нататък. Но в крайна сметка цифрите и настроенията на хората показваха едно. Те бяха по-добре от преди 4, 5 или 6 години. Така че малка емпатия към коронавирус. Между другото, той стигна до там. Значи, той има един шеф на кампанията, който е абсолютно луд. Той се занимава... Всъщност, той му подари предишните избори. Той направи чудеса в социалните мрежи. Неговия начин на водене на кампания трябва да се анализира от всеки, който иска да бъде в политиката.
Те разказват за един случай късно вечер, в който същия този брат Парскел, който му казва, да, ти имаш 400 гласа, но единственото, което ще те убие, е коронавирус. Наистина ти не се държиш правилно и той на същия ден го уволни. Тоест Тръм беше категоричен, че не трябва да, че трябва за коронавирус темата да действа по този начин. Вие видяхте смекчи и всичките... Смекчи обаче като челитона в смекчи в един момент, но това бяха последните 4-5 дни, когато никой вече, не му вярваше. Вече нищо нямаше никакво значение. Така че много интересно, много е странно. Уроците трябва да бъдат извадени. Сега, това, което също е интересно, че победата на Джо Байден, президент, новият президент, който така или иначе ще стъпи в длъжност на 22-я месец, примерно последната му реч след гласуването на електоралния колеж, той, ако я гледате, ще видите, това е един 78 годишен мъж, който почти на всяка дума се закашляше, изчистваше гърлото си и така нататък. Тоест, изненадите, може би, не казвам, че предстои най-лошото, но не е президент, който е в топ кондиция, в перфектната си форма. Това, което казвате, много често беше изтъквано възрастта и на двамата. Разбира се, но най-вече на Джо Байден. Тогава какви Съединени американски щати виждате в следващите години? И като вътрешна и външна политика. Това, което видях аз, че щатите са абсолютно разединени. Не че и преди не са били, но тук разединението е огромно. То е на културна база, на икономическа база, на идеологическа база. Такъв тип разнопоставеност на двете страни, мисля, че до сега не съм виждал. Влиянието на медиите е много голямо. От една страна консервативните медии, които защитават Доналд Тръмп. От друга страна, примерно, никой не си дава сметка какво е влиянието на Netflix. Всъщност, според мен, Netflix направи Джо Байден президент. Защото всички тези теми, които се прокрадват елегантно, не нарочно, но те присъстват във всички нови сериали, нови филми и така нататък. Знаете какъв е ръста от абонати на Netflix. Всъщност, те в някакъв смисъл кореспондират на вижданията на младите, които гласуват за Демократическата партия. Но има ли нещо от политиката, следвана до момента, което ще бъде продължено от Джо Байден? Ето, видяхме нещо различно, че по-скоро, например, ще не. Се той върне се, към парижското. Той се връща към, с назначенията си и с заявките си. Той се връща към тези 8 години на преди Доналд Тръмп. Така че по-скоро много неща ще рухнат. Това не значи, че нещата ще се промени, защото така или иначе, ако трябва да обобщим, ролята на президента в Америка не е чак толкова голяма. Системата е изключително силна, за да може един президент, какъвто и да е бил, от той да наклони чак толкова в сериозна посока везните. И все пак, кой регион в момента би бил по-интересен за Джо Байден? Израел, Близкия изток, Китай, Русия, всъщност, Европа? Едно от нещата, които трябва да отчетем в последните 4 години на Доналд Тръмп, е, че той нямаше война. Нямаше война, той направи неща в Израел, в съотношенията му с Близкия изток, които, колкото и да е невероятно, малци на президенти са успявали. Така че тези две неща трябва да бъдат негов кредит. Също и ваксината на Pfizer е до някъде негов кредит, макар че никой не би признал. Той беше този, който през март направи тази правителствена програма за ускорено въвеждане, т.е. производство на тази ваксина, макар че всички фармацевтични компании не взеха пари от правителството тогава, те обаче получиха едни договори с 100 милиона дози гарантирана покупка, когато тя е факт. Така че има малки неща, които би било редно да се дава кредит на Тръмп. Той не получава такъв, изнервя се и знаете какво става в Твитър. Аз като ви питах и за регионите, няма как и да не ви попитам, има ли някакво значение всичко, което се случва сега и за нашата страна. И по-скоро от тук нататък взаимоотношенията между Съединените щати и нашата страна и предвид сделките, които имаме помежду си. Нали, знаете, битува едно странно за мен схващане, че отношенията на България с щатите са по-добри при президент от Демократическата партия, което не знам на база на какви факти или данни. Съществува, но това в нашето медийно или обществено пространство е нещо подобно. По-скоро няма абсолютно никакво значение. Всичко това, което видяхме през последните месеци, може да кажем дори година, на изборите в Съединените щати, реалити формат ли беше? Шоу, което беше за зрителите? Или наистина едни избори, такива каквито се правят по-американски? Битката е изключително голяма. Истината е, че от най-нормалният човек, който малко се интересува от политика, до тези, които са политик-фрикове, всички в Америка се интересуват от това, което ще стане. Тоест, всеки ден там
може би над 70% от темите са свързани с, или бяха свързани с изборите. Тоест, това не е нещо, което ние виждаме от телевизията, всъщност не е така. Напротив, точно така е изключително изтощително да загубиш след това. Примерно да си припомним Джо Байден, когато, тоест Джон Маккейн, когато загуби от Барак Обама, че той плака 2 часа вкъщи и го призна. Тоест, този маратон едногодишен, в който вие представите ли сте, че един кандидат за президент, той пътува по 4-5 митинга има на ден, т.е. отива в Велико Търново, качва се на самолета в Пловдив, след това в Стара Загора и така. Това е абсурд. И интереса на зрителите е голям. Над 55 милиона души гледаха финала, изборната нощ. Примерно мача Мохамед Али, Джордж Форман, който е най-великото спортно събитие, като говорим за бокс на всички времена, беше гледан от 50 милиона души, сега изборната нощ от 55. Т.е. интерес има. Това е супербола на Америка, ако е така да кажа. Поддържаше се интерес. На аналогов супер и на спортни събития. Поддържаше се интереса със сигурност. Това, което обаче ми хареса като аналогия е с нашата родна действителност. Такава интрига, като че ли няма на нашите избори, или поне не се очертава до момента и няма как да има, казвате така. Няма как да има такава интрига. Не знам каква е причината. Някой казва, че причината е, че там положението е Левски ЦСКА, т.е. имаш два големи лагера, които акумулират много неща, и медийното внимание, и интереса на хората, а тук е по-разпръснато. Добре, но казахте, трудно, например, и във Фейсбук кампанията, че тя трябва отделно да бъде анализирана. Може ли нещо от нашите политици в момента да почерпят като опит, дори като водене на кампания? Ами там беше шефа на кампанията на Тръмп, той достигаше до невероятни нива на таргетиране. Той стигаше до конкретния човек. Примерно, ако на съседната улица на Сан Стефано има 23, които са се записали за демократи, и техният проблем е, че две от кофите за буклук стоят, знаете къде, на това малкото кръстовище, къде пречат на всички. Той лично щеше да пусне съобщение, че когато Тръмп стане президент, ще ги махнат тия кофи. Тоест до там стига това нещо. Да. Ами нека да приключим така този разговор. Аз да кажа на нашите зрители, че вече имаме първите думи на Джо Байден, след като са станали вече ясни резултатите. След като почисти гърлото си. След като вече очевидно да. Казва той, демокрацията наделя в тази битка за душата на Америка, наделя демокрацията. И още сега е време да обърнем страницата, както сме правили назад в историята, да се обединим и да се помирим. 13-минутно обращение, което акценти, разбира се, ще видите и по-късно в новините по света и у нас. Благодаря ви още веднъж за този анализ, който направихте в нашето студио. Още повече, че бяхте и там, на място, и имате и своите впечатления, така че ни бяха изключително полезни. А сега отново към нашата си родна действителност, с нещо, което по-скоро наистина радва, особено когато говорихме малко по-рано за опазването на околната среда. Община Червен бряг финализира важен екологичен проект. Средното училище Доктор Петър Берон вече ще се отоплява чрез водородна система, която снижава с до 40% количеството на използваното гориво и намалява до 30% вредните емисии. Училището в Червен бряг е първата публична сграда в България с такава инсталация. Системата е абсолютно безопасна и благодарение на нея се отделят по 3 кг по-малко вредни емисии на час. Амбицията на общината е и други обществени сгради – детски градини, болници, читалища, кметства – също да използват зелена енергия. Щастлив съм, защото това се случи чрез много работа и труд и помощ, която през този период от септември до днес се осъществяваше под подкрепата на господин Тачев и на господин Комет. С организацията, с представители за техническата документация, за подготовка на самия проект, за самата реализация, една институция като училище няма капацитета да може да направи този проект, да го осъществи. И благодарение на инициативата на община Червен бряг и подкрепата, аз съм много щастлив, че в този момент, днеска, ние вече имаме работеща водородна система. В този миг осъзнавам, че ние предвиждаме и осигуряваме за бъдещето поколение чиста среда, което е наше задължение. Освен като училище да ги учим, възпитаваме, трябва да мислим за идните поколения. И това е момента, в който осъзнаваме, че това е наша отговорност.
Това е финал на днешното ни предаване. След малко са новините в 9, но преди това, разбира се, ще разберем и какво са ни приготвили Мария и Стефан в 100% будни. Днес, здравейте! Здравейте си, как спа тази вечер? Добре ли си днес? Много добре, благодаря, особено след като вчера ви бях на гости, са много по-различно настроени. Много се радваме. Днес при нас ще бъде водещият на Култура БГ Дими Стоянович в цял раз пред нас. Аз ще го предупредя за вас. Ще го предупредя. О, той знае много добре. Той знае много добре, както се казва, опознали сме се. Но освен това ще си поговоря с него. Очакваме наистина един интересен разговор. Да видим от немската гимназията чак до византологията какво е положението. Ние обаче освен това ще си поговорим и за това как да победим чувството за вина или защо все повече хора се сблъскват с вината, че са заразили близък с COVID-19. За това ще разговаряме с психотерапевта Детелина Стаменова. И в Световния ден на чая няма да подминам това, но нутриционистът Весела Ламбер ще бъде тук при нас и ще ни покаже как да си приготвим ароматен индийски чай масала. Има и, разбира се, нови животни и бебета. Нарочно оставям да кажеш ти тази тема. Чуй сега, Христина. Кои са новите бебета животни във Варненския зоопарк? Това ще бъде репортаж на Силвия Русенова от Варна. Разбира се, ще говорим и за офисът, срещу хоум офисът. Тема с продължение. При нас стана една такава своеобразна дискусия, така че продължаваме. Нашите зрители могат да се включат в страницата ни във Фейсбук. Тинг! Дигиталните трансформации, които претърпяват офисите и въобще как собствениците на бизнес сгради се справят с кризата на опустелите офиси. И накрая, разбира се, певицата Сандра Петрова, която пее, носи радост на възрастни хора по домовете. Само че аз не разбраха, не обичам така да не знам. Кои са бебетата сега в зоопарк? Кои са бебетата това, в зоопарк? Както се казва, това ще разберем от Силвия Русенова, която директно ще се включи от Варна и ще ни каже на място. Нарочно не го казваме, за да видим какво ще е положението и изненадата. Това ще е една добра новина в ефира на БНТ. А пък ние, уважаеми зрители, отново ви казвам, че очакваме и вашите добри новини. Онова, което ще запомните с добро 2020 година, изпращайте ги на нашата фейсбук страница или на start@bnt.bg. Снимки, клипове, разкази, писма, всичко. Благодаря ви, че и днес бяхме заедно. Останете с новините в 9. До утре, точно в 6.